173 части съдържание. Документ 175. Документ 174. Вторник сутринта в храма. 174.01.1897.1. Този вторник, около 7 часа сутринта, в дома на Симон се състоя срещата на Исус с апостолите, женския корпус и групата от 2-3 десетки най-близки ученици. На тази среща той се прости с Лазар и му даде съвет, следвайки който, той скоро побегна в Перейска Филаделфия, където в последствие се присъедини към мисионерското движение с център в този град. Исус също така се прости с престарелия Симон и даде своя прощален съвет на женския корпус, защото това стана неговото последно формално обращение към него. 174.02.1897.2. Тази сутрин той посрещна всеки от апостолите с лично приветствие. На Андрей каза, не се поддавай на объркване поради това, което скоро трябва да стане. Не се отдалечавай от своите братя и не им позволявай да те видят паднал духом. На Петър каза, не разчитай на силата на плътта или на стоманата на меча. Утвърди се върху вечните основи на духа. На Яков каза, нека външно станете. Смущава. Оставай твърд в своята вяра и скоро ще познаеш реалността. На това, в което вярваш. На Йоан каза, бъди добър, обичай даже своите врагове, бъди търпим. И помни, че аз много ти доверих. На Натанаил каза, не съди по външността, оставай твърд в своята вяра, когато ти се струва, че всичко е загубено, бъди верен на своето поръчение на посланик на царството. На Филип каза, нека приближаващите се събития не те разколебаят. Оставай твърд даже тогава, когато не можеш да видиш пътя. Бъди верен на своята клетва на посвещението. На Матей каза, не забравяй милосърдието, приело те в царството. Не позволявай на когото и да е с измама да ти отнеме вечната награда. Ти успешно се съпротивляваше на влеченията от смъртно естество, затова бъди готов да проявиш устойчивост. На Тома каза, колкото и трудно да ти е, именно сега ти трябва да вървиш, опирайки се на своята вяра, а не на зрението си. Не се съмнявай, че съм способен да завърша започнатия труд и че накрая ще видя всички. Мои предани посланици в друг свят. На близнаците Алфееви каза, не. Позволявайте на това, което не разбирате, да ви съкруши. Хранете вярност към любовта, която живее във вашите сърца и не разчитайте нито на велики хора, нито на изменчивото човешко отношение. Останете заедно със своите братя. На Симон Зилот каза, Симон, даже ако бъдеш сломен от разочарование, твоят дух ще се възнесе над всичко, което може да се стовари върху главата ти. На това, на което не можа да се научиш от мен, ще те научи моят дух. Търси неподправените реалности на духа и престани да изпитваш влечение към нереални материални сенки. На Юда Искариот каза, Юда, аз те обичах и се молих да обичаш своите братя. Твори добро без умора и бих искал да те предупредя да се пазиш от хлъзгавите пътища на лъскателството и отровните стрели на насмешките. 174.03.1897.3. Приветствайки своите апостоли, Иисус тръгна за Йерусалим заедно с Андрей, Петър, Яков и Йоан, докато останалите апостоли се заеха да устроят лагера в Гецимания, където трябваше да отидат вечерта. Този лагер беше тяхна база в последните дни от живота на учителя. В плът. Спускайки се по склона на Елеонската планина, приблизително на половината път Исус се спря и около час беседва с четиримата апостоли. Едно, Божествената прошка. 174.1.1898.1. От няколко дни Петър и Яков обсъждаха своето различно разбиране на учението на Исус за прощаването на греха. Те и двамата решиха да се обърнат със своя въпрос към учителя и Петър се възползва от дадения случай като от подходяща възможност да получат съвета на учителя. Затова Симон Петър прекъсна разговора, отнасящ се до различията между похвалата и поклонението, и попита, «Учителю, Яков и аз различно разбираме твоите учения относно прощаването на греха». Яков твърди, че съгласно твоето учение отецът ни прощава, още преди да го помолим за това, а аз твърдя, че покаянието и изповедта трябва да предшестват прошката. Кой от нас е прав? Какво ще кажеш ти? 174.1.2.1898.2. След кратко мълчание Исус многозначително погледна четиримата и отговори, «Братя мои, вие грешите в своите виждания, доколкото не разбирате природата на съкровените и любвеобилни отношения, които свързват създанието и създателя, човека и Бога. Вие сте неспособни да постигнете съчувствието на мъдрия ръководител към своето незряло и понякога заблуждаващо се дете». Наистина е съмнително това, че на разумните и любещи родители се е налагало някога да прощават на своите обикновени, нормални деца. Отзивчивостта, свързана с любовта, успешно предотвратява всички тези отчуждения, поради които впоследствие възниква необходимостта да приспособяват покаянието на детето и прошката на родителя.
174-1-3-1898,3, във всяко дете живее част от неговия баща. Бащата се ползва с приоритет и превъзходство в разбирането на всички въпроси, свързани с отношенията между детето и родителя. Родителят е способен да съди за незрелостта на детето в светлината на посъвършената родителска зрелост, по-зрелия опит на повъзрастния си партньор. В отношенията между земното дете и небесния баща божественият родител притежава безкрайно, божествено съчувствие и способност за изпълнено с любов разбиране. Божествената прошка е неизбежна, тя е присъща и неотменна от безкрайното разбиране, което притежава Бог и неговото съвършено знание за всичко, което се отнася до неверните съждения и погрешни решения на детето. Божественото правосъдие се отличава с такава вечна справедливост, че то неизменно включва в себе си отзивчиво милосърдие. 174-1-4-1898,4, когато мъдрият човек разбира вътрешните подбуди на своите ближни, той започва да ги обича. А ако обичате своя брат, то вие вече сте му простили. Тази способност да разбирате природата на човека и да прощавате неговите явни прегрешения е богоподобна. Ако сте мъдри родители, то именно такова ще бъде вашето отношение към своите деца, вие ще обичате, разбирате и даже ще им прощавате. Тогава, когато мимолетното неразбиране очевидно ви е довело до разделяне. На незрелото дете, на което не достига попълно разбиране за дълбочината на отношението между дете и баща, често се налага да изпитва чувството на вина вследствие отчуждението, възникващо поради отсъствието на пълно одобрение от страна на неговия баща. Но истинският баща никога не усеща каквото и да било разделение. Грехът е опит на съзнанието на създаденото същество, той не е част от съзнанието на Бога. 174-1-5-1898,5 Вашата неспособност или нежелание да прощавате на своите ближни е мерило за вашата незрелост и неспособност да постигнете отзивчивостта, разбирането и любовта, свойствени за възрастния човек. Мярата на затаяната от вас злоба и планове за мъст е право пропорционална на непознаването на вътрешната същност и истинските стремежи на вашите ближни. Любовта е претворяване на вътрешното божествено влечение, свойствено на живота. Тя се основава върху неразбирането, възпитава се в безкорисно служене и се усъвършенства в мъдростта. Две въпросите на юдейските управители. 174-2-1-1899,1 В понеделник вечерта се състоя съвещание на Синедриона и още приблизително 50 видни книжници, фарисеи и садуки. Участниците в тази среща бяха на общото мнение, че би било опасно да арестуват Исус пред хората поради неговото влияние върху чувствата на простите хора. Повечето присъстващи смятаха, че необходимо да предприемат решителни действия за дискредитирането му в очите на народа преди да го арестуват и осъдят. Затова бяха назначени няколко групи учени мъже, които на следващата сутрин трябваше да се явят в храма, готови да го объркат с трудни въпроси и изобщо да се опитат да го поставят в неловко положение пред хората. Накрая фарисеите, садукиите и даже иродияните се обединиха в опита си да дискредитират Исус в очите на пасхалните тълпи. 174-2-2-1899,2 Във вторник сутринта Исус пристигна в двора на храма и започна да учи хората. Той успя да произнесе само няколко думи, когато групата млади ученици на академията излезе напред и чрез своя представител се обърна към Исус с предварително подготвен въпрос. Учителю, ние знаем, че ти си добродетелен и възвестяваш пътя на истината, че служиш само на Бога, тъй като не се боиш от никого от хората и че не отдаваш значение на обществените различия. Ние сме само ученици и бихме искали да знаем истината за това, което ни вълнува. Нашето затруднение се състои в следното. Законно ли е да плащаме дан на кесаря? Следва ли да го плащаме или не? Виждайки тяхното лицемерие и лукавство, Исус им отговори, защо идвате да ме изкушавате. Покажете ми монетата за заплащане на налога и аз ще ви отговоря. И когато те му дадоха динари, той го погледна и попита, чие е изображението и чие е името на тази монета. И те му отговориха на кесаря. И тогава Исус каза, отдайте кесаревото кесарю, а Божието – Богу. 174-2-3-1899,3 Получавайки такъв отговор, тези млади книжници и техните съучастници и родияни го оставиха и си отидоха, а хората, в това число и садуките, се зарадваха на тяхното поражение. Даже младежите, които се опитваха да го объркат, бяха възхитени от неочакваната проницателност на учителя. 174-2-4-1899,4 Един ден по-рано управителите се опитваха да го объркат по въпросите на духовната власт. Сблъсквайки се с поражението, те се опитаха да го дискредитират, като го въвлекат в обсъждане на гражданската власт.
Както Пилат, така и Ирод се намираха по това време в Йерусалим и враговете на Исус разсъдиха, че ако той беше посмял да ги посъветва да не плащат данък на Цезаря, римския император, бъра, те биха могли веднага да отидат при римските власти и да го обвинят в подстрекателство към бунт. От друга страна, ако той многословно ги беше посъветвал да плащат данък, то, както те правилно заключиха, такова заявление би оскърбило дълбоко националното достоинство на еврейските слушатели и би го лишило от народното благоволение и любов на множеството. 1.74.2.5.1899.5 във всичко това враговете на Исус претърпяха. Поражение, доколкото съществуваше широко известно постановление. На Синедриона, прието като указание за евреите, съгласно което правото на сечене на монети включва в себе си правото да се събират на лози. Така Исус избегна техния капан. Ако им беше отговорил с «не», то това би било равносилно на подстрекателство към въстание. Ако беше отговорил с «да», то това би било шок за дълбоко вкоренилите се национално-патриотически чувства от това време. Учителят не се отклони от въпроса, той само демонстрира мъдрост, давайки двоен отговор. Исус никога не се отличаваше с уклончивост. Но винаги беше мъдър в общуването си с тези, които се опитват да му попречат и да го унищожат. 3. Садукиите и неделята. 1.74.3.1.1900.1 преди Исус да може да пристъпи към своето обучение, още една група излезе напред, за да му зададе своите въпроси. Този път това бяха образовани лукави садукии. Приближавайки се към Исус, техният представител попита: «Учителю, Мойсей учеше, че ако женен човек умре бездетен, то неговият брат трябва да се ожени за неговата вдовица и да има с нея деца за продължаването на рода на умрелия брат. Случило се така, че един човек, който имал 6 братя, умрял бездетен, следващият брат взел неговата жена, но също умрял, без да остави деца. Вторият брат също я взел за жена, но и той умрял, без да остави потомство. И така продължавало, докато тя не била с всеки от шестимата братя и всичките шестима умрели, без да оставят деца, а накрая умряла и жената. И, ето, ние искаме да попитаме, на кого ще бъде жена тя след възкресението? Та нали всичките са живели с нея?» 1.74.3.2.1900.2 Исус, както и хората, знаеха, че задавайки своя въпрос. Садукиите лукавстват, тъй като едва ли такова нещо би могло да стане. Действителност, освен това към това време садукиите вече бяха престанали да следват обичая, съгласно който братята на умрелия човек се стремяха да продължат неговия род. При все това Исус отговори на техния злонамерен въпрос. Той каза, задавайки този въпрос: всички вие се заблуждавате, тъй като не познавате нито писанията, нито живата сила Божия. Вие знаете, че децата на този свят могат да се женят и омажват, но изглежда не разбирате, че тези, които чрез възкресението на праведните се удостояват с постигането на бъдещите светове, не се женят и не се омажват. Преживелите възкресения от мъртвите са подобни на ангелите небесни и никога не умират. Тези възкръснали са вечни синове Божии, това са децата на света, възкресени за прогреса във вечния живот. Така разбираше това и вашият баща Мойсей, тъй като по време на своите изпитания при горящия хръст той чу как отецът каза: «Аз съм Богът на Авраам, Богът на Исаак, Богът на Яков». Така заедно с Мойсей заявявам, че моят отец е Бог не на мъртвите, а на живите. В него всички вие живеете, размножавате се и имате своето безсмъртно битие. 1.74.3.3.1900.3 Когато Исус завърши да отговаря на тези въпроси, садуките се отдалечиха, а някои от фарисиите се забравиха дотолкова, че възкликнаха: «Вярно, вярно, учителю, ти добре отговори на тези невярващи садукии». Садукиите не посмяха да му задават нови въпроси, а простите хора се възхитиха от мъдростта на неговото учение. 1.74.3.4.1900.4 В този сблъсък с садукиите Исус се позова само на Мойсей, доколкото дадената религиозно-политическа секта признаваше законността само на така нареченото петокнижие на Мойсей, първите 5 книги от Библията, бъра. Догмите на техните учения не се опираха върху книгите на пророците. Макар че в своя отговор учителят еднозначно потвърди факта на спасението на смъртните създания чрез възкресение, той с нито една дума не се изказа в полза на фарисейските вероучения за възкресението на буквалното човешко тяло. Исус искаше да подчертае мисълта, че Отецът е казал: «Аз съм Богът на Авраам, Исаак и Яков, а не аз бях техният Бог». 1.74.3.5.1900.5 Садукиите се опитаха да превърнат Исус в обект на погубваща насмешка, прекрасно знаейки, че публичното преследване само ще породи в народното съзнание още по-широко съчувствие към него. 4. Великата заповед. 1.74.
44:1-1901:1, още една група садуки получи указание да забърка Исус с въпроси за ангелите, но когато видяха каква участ постигна техните другари, опитващи се да го хванат в капан с въпросите за възкресението, те благоразумно решиха да премълчат и да се отделят, без нищо да питат. Съгласно предварителния план на обединилите се фарисеи, книжници, садуки и иродиани, целият ден трябваше да бъде запълнен с тези коварни въпроси. Така те се надяваха да дискредитират Исус в очите на хората и същевременно да не му оставят време за възвестяването на неговите нарушаващи спокойствието учения. 1:744:2-1901:2 След това напред излезе една от групите фарисеи, за да му досъди със своите въпроси. И техният представител, махвайки на Исус с ръка, каза: «Учителю, аз съм законник и бих искал да те попитам коя от заповедите е най-великата». Исус отвърна: «Слушай. О, Израил! Господ, нашият Бог, е един Господ, и ти трябва да възлюбиш Господа, твоя Бог, с цялото си сърце и цялата си душа, с целия си разум и цялата си сила. Това е първата и велика заповед. А втората заповед е подобна на първата, фактически тя е нейно продължение и звучи така: обичай ближния си като самия себе си. И няма други повелики от тези, на тези две заповеди се крепят целият закон и всички пророци». 1:744:3-1901:3 Когато законникът разбра, че Исус не само отговори в съответствие с висшата представа на юдейската религия, но също така даде мъдър отговор в очите на събралия се народ, той реши, че ще бъде най-достойно да въздаде дължимото на отговора на учителя. Затова каза: «Добре казано, учителю, ти си прав, казвайки, че Бог е един и няма друг освен Него, и да го възлюбим с цялото си сърце, целия си разум, цялата си душа и цялата си сила, както и да обичаме ближния си като самия себе си, е първата и велика заповед, и ние сме съгласни, че тази велика заповед означава значително повече, отколкото всички приношения и жертви». Когато законникът даде толкова благоразумен отговор, Исус го погледна и каза: «Приятелю мой, виждам, че ти не си далеч от Царството Божие». 1:744:4-1901:4 Исус не сгреши, казвайки, че законникът не е далеч от царството, тъй като тази вечер този човек отиде в Гециманския лагер, където се намираше учителят, открито призна своята вяра в Евангелието на царството и беше кръстен от Йосия, един от учениците на Абнер. 1:744:5-1901:5 В храма се намираха още две или три групи фарисеи, събрали се, за да зададат своите въпроси, но едни бяха обезоръжени от отговора на Исус на законника, а други, възпрени от поражението на всички онези, които се опитаха да го хванат в капан. След това никой не се осмели да зададе пред хората нито един въпрос. 1:744:6-1901:6 Доколкото нови въпроси нямаше и предвид това, че наближаваше полунощ, Исус не започна да продължава своето обучение, а беше удовлетворен от това, че зададе на фарисеите и на своите съратници въпрос. Исус каза: «Доколкото вие повече за нищо не питате, бих искал аз да ви попитам. Какво мислите за Избавителя? Имам предвид, чий син е той?» След кратка пауза един от книжниците отговори: «Месията е син на Давид». И тъй като Исус знаеше за многобройните спорове даже сред неговите ученици за това, дали той е син на Давид, зададе още един въпрос: ако Избавителят действително е син на Давид, то как в Псалома, който приписвате на Давид, той сам казва в духа: «Господ каза на моя Господ, седни от дясната ми страна и аз ще поваля твоите врагове в нозете ти». Ако Давид го нарича Господ, то как той може да бъде негов син? Макар че управителите, книжниците и първосвещениците не дадоха отговор, те се въздържаха от нови въпроси и опити да го объркат. Те така и не отговориха на този въпрос, зададен им от Исус, но след смъртта на учителя се опитаха да излязат от трудното положение, изменяйки тълкуването на този псалом и твърдейки, че в него се говори за Авраам, а не за Месията. Други, опитвайки се да разрешат дилемата, отричаха, че автор на така наречения месиански псалом е Давид. 1:744:7-1902:1 Малко преди това фарисеите се радваха на това, как учителят накара садукиите да замлъкнат. Сега садукиите бяха доволни от поражението на фарисеите, но такова съперничество беше преходно. Те бързо забравиха своите вековни разпри, обединявайки се в стремежа да сложат край на ученията и делата на Исус. Що се отнася до простите хора, то през цялото това време те радостно слушаха Исус. 5. Делегацията на гърците. 1:745:1-1902:2 Около обед, когато Филип купуваше продоволствие за новия лагер, който в този ден се установяваше близо до Гециманя, към него се обърна делегация от чуждоземци, група вярващи гърци от Александрия, Атина и Рим, чийто представител каза на апостола: «Ти ни беше показан от хора, които те познават, ние дойдохме, господине, с молба да видим Исус, твой учител».
Филип никак не очакваше да се натъкне на пазара на представители от делегацията на езичниците, гърци, интересуващи се от Евангелието, и доколкото Исус недвусмислено повели на 12-те да се откажат от всяко публично обучение в течение на пасхалната седмица, той беше дотолкова озадачен, че не знаеше как да постъпи. Него го смути също така и това, че тези езичници бяха чужденци. Ако бяха евреи или съседни, привични езичници, неговите съмнения биха били не толкова явни. Филип постъпи последния начин. Той помоли тези гърци да останат където са. Когато побърза да се отдалечи, те решиха, че е тръгнал да търси Исус, но в действителност той тръгна към дома на Йосиф, където, както знаеше, обядваха Андрей и другите апостоли. Извиквайки Андрей, той му обясни защо е дошъл и се върна заедно с него при дочекалите го гърци. 1.74.5.2.1902.3, тъй като Филип почти веднага приключи с купуването на продоволствия, той се върна заедно с Андрей и гърците в дома на Йосиф, където те бяха приети от Исус. И те седяха редом с него, докато той каза на апостолите и на много най-близки ученици, събрали се на масата. 1.74.5.3.1902.4, моят отец ме изпрати в този свят, за да разкрия своето милосърдие на децата човешки, но тези, при които дойдох в началото, се отказаха да ме приемат. Действително, много от вас сами повярваха в моето евангелие, но близък е часът, когато децата на Авраам и техните водачи ще ме отхвърлят и с това ще отхвърлят този, който ме е изпратил. Аз щедро възвестявах на този народ евангелието на спасението, разказвах им за синовството, обещаващо радост, свобода и живот, по-обилна в духа. Моят отец извърши много чудесни деяния за тези обладани от страх деца човешки. Наистина е говорил пророк Исаия за този народ, когато е писал: Господи, кой повярва в това, което ние възвестихме? И на кого беше разкрит Господ? Наистина, вождовете на моя народ преднамерено ослепиха очите си, за да не виждат, и ожесточиха сърцата си, за да не повярват и да не бъдат спасени. Всичките тези години аз се стремях да ги изцеля от неверие, за да могат да приемат дареното от Отеца вечно спасение. Зная, че не. Всички ме подведоха, някои от вас действително повярваха в моята проповед. В тази стая ще се съберат доста такива, които някога са били членове на Синедриона или са заемали високо положение в съветите на народа, макар че някои от вас и досега се боят открито да признаят истината, опасявайки се от отлъчване от синагогата. Някои от вас повече обичат славата човешка, отколкото славата Божия. Но аз не мога да не бъда снисходителен, тъй като се тревожа за безопасността и предаността даже на някои от тези, с които така дълго пребивавахме заедно и които живяха рамо до рамо с мен. 1.74.5.4.1903.1. Виждам, че в тази зала за банкети се намират приблизително поравно евреи и езичници, и бих искал да се обърна към вас като към първата и последна такава група, на която мога да дам наставления, преди да се отправя към моя отец. 1.74.5.5.1903.2. Тези гърци внимателно слушаха Исус, докато той учеше в храма. В понеделник вечерта те проведоха среща в дома при Никодим, която продължи до разсъмване и 30 от тях решиха да влязат в царството. 1.74.5.6.1903.3. Сега, като стоеше пред тях, Исус осъзна завършването на един съден период и началото на друг. Обръщайки се към гърците, учителят каза: 1.74.5.7.1903.4. Вярващият в това евангелие вярва не само в мен, но и в този, който ме изпрати. Когато ме гледате, вие виждате не само Сина човешки, но и този, който ме изпрати. Аз съм светлината на света и който повярва в мен, повече няма да пребивава в тъмнина. Ако вие, езичниците, ме чуете, ще получите словата на живота и веднага ще придобиете тази радостна свобода, която дава истината на богосиновството. Ако моите съотечественици евреите решат да ме отхвърлят и да се откажат от моето учение, аз няма да ги осъждам. Защото дойдох в света, не за да съдя, а за да му предложа спасение. При все това отхвърлящите ме и неприемащите моето учение в надлежното време ще бъдат съдени от моя отец и от тези, които той е поставил да съдят отхвърлящите милосърдния дар и спасителната истина. Запомнете, всеки от вас, че аз говоря не от себе си, но правдиво ви заявявам това, което отецът ми повели да разкрия на децата човешки. И тези думи, които отецът ме изпрати да възвестя на света, са думи на божествената истина, непреходното милосърдие и вечния живот. 1.74.5.8.1903.5, но и на евреите, и на езичниците аз заявявам, ще дойде времето за Сина човешки да приеме своята слава. Вие добре знаете, че ако пшеничното зърно не падне в земята и не умре, то ще остане сам, но ако умре в добра почва, ще донесе множество зърна. Този, който егоистично обича своя живот, рискува да го загуби, този, който е готов да остави своя живот заради мен и Евангелието, ще придобие по-богат.
Живот на земята, а на небето, живот вечен. Ако истински ме следвате. И след моето завръщане при Отеца, ще станете мои ученици и искрени слуги на своите смъртни събратя. 1.7.4.5.9.1903.6 Аз зная, че моят час е близо, и душата ми е печална. Виждам, че моят народ е решил да отхвърли царството, но се радвам да приема тези търсещи истината езичници, които дойдоха днес тук в търсене на пътя на светлината. И все пък сърцето ми ме боли за моя народ и душата ми е смутена от това, което се надига пред мен. Какво да кажа, когато виждам какво е надвиснало над мен? Да кажа ли, татко, избави ме от този ужасен час? Не. Именно заради това дойдох в този свят и до този час. Други думи ще кажа аз и ще се моля да се. Присъедините към мен, татко, прослави името свое, да се изпълни волята твоя. 1.7.4.5.1.0.1904.1 Когато той произнесе тези думи, пред него се яви личностният настройчик, пребиваващ в него до кръщението, и когато Исус за известно време замлъкна, този дух, станал могъщ представител на Отеца, се обърна към Исус Назарянин. Аз вече неведнъж прославях своето име в твоите посветени и ще го прославя отново. 1.7.4.5.1.1.1904.2 Макар че намиращите се тук юдеи и езичници не чуха гласа, те не можеха да не забележат, че учителят замлъкна, защото до него дойде послание от някакъв свръхчовешки източник. И всеки присъстващ каза на своя съсед, ангел му говореше. 1.7.4.5.1.2.1904.3 След това Исус продължи, всичко това не стана заради мен, а заради вас. Аз знае със сигурност, че Отецът ще ме приеме и ще одобри моята мисия, предприета за ваше благо, но на вас ви е необходимо да бъдете насърчени и да се подготвите за скорошното. И жестоко изпитание, което предстои. Позволете да ви уверя, че рано. Или късно победа ще увенчае нашите съвместни усилия, насочени към просвещаване на света и освобождение на човечеството. Старият ред дискредитира себе си, князът на този свят е изгонен от мен. И всички хора ще бъдат освободени от светлината на духа, който ще излее над всяка плът след възнесението си при своя небесен Отец. 1.7.4.5.1.3.1904.4 А сега ви заявявам, че ако бъда възнесен на земята и във вашия живот, то ще привлека всички хора към себе си в братството на моя Отец. Вие винаги сте вярвали в това, че Избавителят ще живее на земята вечно, но аз заявявам, че Синът човешки ще бъде отхвърлен от хората и че той ще се върне при Отеца. Не ми остана много да бъда с вас, не остана дълго на живата светлина да се намира сред това обхванато от мрак поколение. Ходете, докато имате тази светлина, за да не ви обгърнат идващите тъмнина и смущение. Вървящият в тъмнина не знае къде отива, но ако решите да ходите в светлината, вие наистина ще станете освободени синове Божии. А сега да отидем всички заедно обратно в храма, където ще се обърна с прощални думи към първосвещениците, книжниците, фарисеите, садукиите, иродияните и закостенелите управители на Израил. 1.7.4.5.1.4.1904.5 Като каза това, Иисус ги поведе след себе си в храма по тесните улички на Йерусалим. Те току-що бяха чули, че учителят се кани да произнесе в храма прощална реч и вървяха след него в мълчание и дълбока замисленост. Книгата Орантия. Документ 174 части съдържание. Документ 176. Документ 175. Последната проповед в храма. 1.7.5.0.1.1905.1 Този ден, вторник, след 2 часа следобед, Иисус пристигна в храма, съпровождан от 11 апостоли, Йосиф Ариматейски, 30 гърци и някои други ученици, и пристъпи към последното от своите обращения, произнесени в дворовете на това светилище. По неговия замисъл тази реч трябваше да стане последното възвание към еврейския народ и заключителното обвинение по адрес на неговите най-зли врагове и бъдещи убийци, книжници, фарисеи, садукии и управители на Израил. В течение на цялата първа половина от деня различни групи бяха имали възможността да задават на Исус свои въпроси. Този следобед не му беше зададен нито един въпрос. 1.7.5.0.2.1905.2 Когато учителят започна да говори, в двора на храма цареха тишина и ред. Серафите и търговците не смееха да се появят в храма, откакто ден порано Исус и възмутената тълпа ги прогониха оттук. Преди да започне своята реч, Исус ласкаво погледна своите слушатели, след миг им предстоеше да чуят неговото прощално обращение, в което милосърдното отношение към човешката раса се съчетаваше с последното изобличаване на лъжеучителите и фанатичните юдейски управители. Едно проповедта. 1.7.5.1.
1905,3, аз прекарах сред вас дълги години, надлъж и нашир пребродих тази земя, възвестявайки любовта на Отеца към децата човешки, и мнозина видяха светлината и чрез своята вяра влязоха в Царството Небесно. С тази просветителска и проповедническа дейност бяха свързани много чудеса, извършени от Отеца чак до възкресението на умрелия. Много болни и страдащи се изцелиха, защото вярваха, но нито възвестяването на истината, нито изцеляването на болните отвори очите на тези, които се отказват да видят светлината, на тези, които са изпълнени с решимост да отхвърлят това евангелие на царството. 1905,1,2,1905,4 Аз и моите апостоли правехме всичко възможно да не противоречим на волята на моя отец и да живеем в мир с нашите братя, да се подчиняваме на разумните изисквания на законите на Мойсей и традициите на Израил. Ние упорито се стремяхме към мир, но израилските водачи не го искат. Отхвърляйки истината Божия и светлината небесна, те застават на страната на лъжата и тъмата. Не. Може да има мир между светлината и тъмнината, между живота и смъртта, между истината и лъжата. 1.7.5.1.3.1905,5 Много от вас намериха в себе си смелост да повярват в моите учения и вече придобиха радостта и свободата, присъщи на богосиновството. И вие ще свидетелствате за мен, че аз предлагах това. Богосиновство на целия еврейски народ, включително на тези хора, които сега се стремят да ме унищожат. Моят отец и сега би приял такива ослепени учители и лицемерни вождове, ако само се бяха обърнали към него и бяха приели неговото милосърдие. За този народ и сега още не е късно да чуе Словото Небесно и да признае Сина човешки. 1.7.5.1.4.1906,1 Моят отец отдавна проявява милосърдие към този народ. От поколение на поколение ние изпращахме своите пророци да учат и предупреждават тези хора и от поколение на поколение те убиваха изпратените от небето учители. Ето и сега вашите своенравни първосвещеници и упорити управители продължават да правят същото. Както Ирод екзекутира Йоан Кръстител, така и вие сега се готвите да убиете Сина човешки. 1.7.5.1906,2 Докато има надежда юдеите да се обърнат към моя отец в търсене на спасение. Милосърдните обятия на Бога на Авраам, Исак и Яков ще остават отворени за вас, но стига веднъж да напълните. Чашата на неразкаяността стига окончателно да отхвърлите. Милосърдието на моя отец, този народ ще бъде предоставен на самия себе си и бързо ще стигне до безславен край. Този народ беше призван да стане светлината на света, образец на духовна слава на богопозналата нация, но вие дотолкова се отдалечихте от изпълнението на своите божествени привилегии, че вашите вождове се канят да извършат висшето престъпление на всички векове, те са готови окончателно да отхвърлят Божия дар за всички хора и за всички времена, откровението за любовта на небесния баща към всички негови земни деца. 1.7.5.1.6.1906,3 И стига вие действително да отхвърлите това откровение на Бога до човека, Царството Небесно ще бъде дадено на други народи, тези, които ще го приемат с радост и ликуване. От името на изпратилия ме отец, аз сериозно ви предупреждавам, че стоите пред прага на загубата на заеманото от вас положение на знаменосци на вечната истина и пазители на Божествения закон. Аз ви предлагам последна възможност да излезете и да се покаете, да заявите за своето намерение да търсите Бога с цялото си сърце и, подобно на малки деца, с искрена вяра да влезете в надеждния и спасителен свят на Царството Небесно. 1.7.5.1.7.1906,4 Моят отец отдавна съдейства на вашето спасение и аз дойдох на земята, за да живея сред вас и лично да ви покажа пътя. Много от евреите и самарените, точно както и езичниците, повярваха в Евангелието на Царството, но тези, които трябваше първи да приемат светлината небесна, продължават упорито да се отказват да повярват в откровението на Божията истина, Бог, разкрит в човека и човекът. Възвисен до Бога. 1.7.5.1.8.1906,5 В този ден моите апостоли стоят тук пред вас. Мълчаливо, но вие скоро ще чуете как звучат техните гласове, призовавайки към спасение и обединение с Небесното царство като синове на живия Бог. И сега аз призовавам вас, моите ученици и вярващи в Евангелието на царството, както и невидимите посланици, намиращи се край тях, да засвидетелствате, че отново предложих на Израил и неговите управители избавление и спасение. Но всички вие виждате как пренебрегват милосърдието на Отеца и как отхвърлят посланиците на истината. При все това ви предупреждавам, че тези книжници и фарисеи все още седят на мястото на Мойсей и за това до тогава, докато Всевишните, които управляват над царството на хората, свалят окончателно от власт тази нация и разрушат мястото на тези управители, аз ви призовавам да сътрудничите с старейшините на Израил. От вас не се изисква да участвате в техните намерения да убият Сина човешки, но във всичко, което се отнася до мира в Израил, вие трябва да им се подчинявате.
Във всички такива неща правете това, което те повеляват, и съблюдавайте основните закони, но не повтаряйте техните злодеяния. Помнете в какво е грехът на тези управители, те произнасят благи думи, но не ги следват. Вие добре знаете, че тези водачи стоварват на вашите плещи тежък товар, непосилно бреме, а самите те не искат и пръста си да помръднат, за да ви помогнат да носите този тежък товар. Те винаги са ви угнетявали с церемонии и поробвали с традиции. 175.1.9.1907.1. Освен това, тези егоистични управители обичат да правят доброто казно. Те увеличават размерите на своите филактерии и удължават ресните на своите официални одежди. Обичат да заемат най-почетните места на пиршествата в синагогите. На тях им харесва, когато с почет ги приветстват на пазарните площади и обичат да бъдат наричани учители. Но докато се здобиват от хората с всичките тези почести, те тайно прибират от домовете на вдовиците и извличат доход от богослуженията в свещения храм. Тези лицемери показно произнасят дълги молитви и подават милостиня, за да привлекат вниманието на съгражданите си. 175.1.1907.2. Макар че вие трябва да уважавате своите управители. Да почитате своите учители, не следва да наричате нито един човек баща в духовния смисъл, защото вие имате само един баща, а именно Бога. Вие не трябва също така с сила да се опитвате да въведете своите братя в царството. Помнете на какво ви учех, нека сред вас този, който иска да бъде голям, бъде ваш слуга. Ако вие се опитате да се възвисите пред Бога, то със сигурност ще бъдете принизени, този, който истински принизява себе си, непременно ще бъде възвисен. Търсете в своя всекидневен живот не своята слава, а Божията. Разумно подчинявайте своята собствена воля на волята на Небесния Отец. 175.1.1.1907.3. Разберете ме правилно. Аз не тая злоба против тези първосвещеници и управители, които се стремят да ме убият, не изпитвам неприязън към тези книжници и фарисеи, които отхвърлят моите учения. Аз зная, че много от вас вярват тайно и зная, че когато настъпи моето време, вие открито ще заявите за своята преданост към царството. Но как ще се оправдаят вашите учители, заявяващи, че говорят с Бога, а след това отхвърлящи и убиващи този, който е дошъл да разкрие Отеца пред световете? 175.1.1.2.1907.4. Горкови, книжници и фарисеи, лицемери. Вие искате да затворите вратите на Царството Небесно пред искрените хора само за това, защото те не са обучени на това, което учите вие. Вие отказвате да влезете в Царството и едновременно с това правите всичко, което е по вашите сили, за да попречите на другите да влязат в него. Вие се обърнахте с гръб към вратите на спасението и се борите с всички, които биха искали да влязат през тези врати. 175.1.1.3.1907.5. Горкувам, книжници и фарисеи, защото вашето име е лицемери. Вие действително обхождате морето и сушата, за да обърнете поне един и след това не се успокоявате, докато не го направите два пъти по-лош, отколкото е бил в езичеството. 175.1.1.4.1907.6. Горкови, първосвещеници и управители, протягащи се и прибиращи имуществото на бедняците и вземащи огромни такси от тези, които биха искали да служат на Бога така, както по тяхно мнение предписваше Мойсей. Как вие, нежелаещите да проявят милосърдие, можете да се надявате на него в бъдещите светове? 175.1.1.5.1907.7. Горкови, лъжеучители и слепи водачи. Какво може да се очаква от народа, когато слепец води слепеца? Те и двамата ще паднат в ямата и ще загинат. 175.1.1.6.1907.8. Горко на тези, които лицемерят, давайки клетва. Мошеници сте вие, защото учите, че можеш да се закълнеш в храма и да нарушиш клетвата си, но който се кълне на златото в храма, е длъжен да спазва клетвата си. Всички вие сте глупави и слепи. Вие сте непоследователни даже в своята нечестност, защото кое е повече? Златото или храмът, който, както смятат, е осветил златото. Вие също така учите, че ако някой се закълне пред ултара, това е нищо, но че ако някой се закълне пред даровете, положени на ултара, трябва да изпълни обещаното. И отново сте слепи за истината, защото кое е повече, дарът или жертвеникът, освещаващ дара? Как можете да оправдаете такова лицемерие и нечестност в очите на Бога Небесен? 175.1.1.7.1908.1. Горкови, книжници, фарисеи и други лицемери. Вие се грижите да отдавате десятък от мента, Анасон и Кимион, но в същото време пренебрегвате по-важни учения за закона, вярата, милосърдието и справедливостта. Вие трябваше в разумни предели да изпълните едното, без да пренебрегвате другото. Наистина, вие сте
слепи вождове и неми учители, вие прецеждате комара, а камилата поглъщате. 175-1-18-1908,2 горкови, книжници, фарисеи и лицемери, защото вие внимателно очиствате чашата и блюдото отвън, а междувременно отвътре те са пълни с мръсотията на грабителство, злоупотреби и неправди. Вие сте духовно слепи. Нима не разбирате, че би било къде по-добре да очистите преди всичко вътрешността на чашата, а после това, което се излее през нейния край, ще очисти и отвън. Подли нечестивци! Вие приспособявате своята религия към буквата на вашето тълкуване на закона на Мойсей, докато вашите души са затънали в порок и са пълни с убийства. 175-1-19-1908,3 горко на всички вас, отхвърлящи истината и отблъстващи милосърдието. Много от вас са подобни на вирусани гробници, които отвън изглеждат красиви, а отвътре са пълни с кости на мъртъвци и всякаква нечистотия. Така и вие, съзнателно отхвърлящите съвета Божи, външно изглеждате благочестиви. Праведни, а отвътре сте изпълнени с лицемерие и пороци. 175-1-20-1908,4 горко вам, лъжливи вождове на нацията. Вие строите гробници на измъчваните пророци от древността и в същото време се готвите да се разправите с тези, за които те говореха. Вие украсявате паметниците на праведниците и утешавате себе си с това, че ако живеехте в дните на вашите бащи, не бихте пролели кръвта на пророците, а след това, в своето самодоволство, се готвите да убиете този, за когото говореха пророците, сина човешки. По такъв начин вие сами против себе си свидетелствате, че именно вие сте подлите. Синове на тези, които умъртвиха пророците. Тогава напълнете догоре чашата на своето осъждане. 175-1-21-1908,5 горкови, деца на злото. Йоанн Кръстител правилно ви нарече ружби на злото и аз питам как ще избегнете присъдата, произнесена над вас от Йоанн. 175-1-22-1908,6 но даже сега аз ви предлагам милосърдие и прошка от името на моя отец, аз и сега протягам ръката на любовта и вечното братство. Моят отец изпръщаше при вас мъдреци и пророци, едни вие преследвахте, а други убивахте. След това се яви Йоанн, възвестявайки идването на Сина човешки, и вие се разправихте с него, след като мнозина повярваха в неговото учение. А сега отново се каните да пролеете невинна кръв. Нима не разбирате, че ще дойде съдният ден, когато съдията на цялата земя ще поиска от този народ отговор за това, как е отхвърлял, преследвал и убивал тези небесни посланици. Нима не разбирате, че ще ви се наложи да отговаряте за цялата тази праведна кръв, от първия убит пророк до Захария, умъртвен между храма и ултара. И ако продължавате да творите зло, към отговор може да бъде призовано и днешното поколение. 175-1-23-1908,7 О, Йерусалим и деца на Авраам, пребиващи с камъни пророците и убиващи изпратените при вас учители. Ето, и сега аз бих. Искал да събера твоите деца, както кокошката събира пиленцата под своето крило, но вие не желаете това. 175-1-24-1908,8 А сега ви напускам. Чухте моята проповед и взехте своето решение. Тези, които повярваха в моето евангелие, вече са в безопасност в Царството Божие. На вас, решилите да отхвърлят дара Божий, аз казвам, че от днес няма да ме видите да уча в храма. Моят труд за вас е завършен. Ето, аз си отивам с моите деца и вашият дом остава празен. 175-1-25-1908,9 След това учителят кимна на своите последователи и те напуснаха храма. 2. Статутът на евреина като индивид. 175-2-1-1909,1 Фактът, че някога духовните водачи и религиозни учители на еврейския народ отхвърлиха учението на Исус и скроиха заговор с цел убийството му, по никакъв начин не влияе върху статута на когото и да е евреин като индивид с оглед неговото положение пред Бога. Тези, които заявяват за своята привързаност към Христа, не следва да се отнасят с предубеждение към евреина като към свой смъртен събрат. Евреите като народ, като социално-политическа група напълно заплатиха страшна цена за отхвърлянето на княза на мира. Те отдавна престанаха да бъдат духовни просветители, разкриващи на другите народи божествената истина, но това изобщо не оправдава тези страдания, на които биват подлагани индивидите, потомци на онези древни евреи, вследствие гоненията от страна на нетолерантните, недостойни и фанатични хора, мнимите последователи на Исус Назарянин, който сам, по рождение, беше евреин. 175-2-2-1909,2 Безразсъдната, чужда на християнството ненависти. Преследването на съвременните евреи наведнъж довеждаха до страдания и гибел на безобидни невинни индивиди, чието предци в времената на Исус от цялото си сърце приеха това евангелие и скоро,
без да трепнат, загинаха за тази истина, в която толкова свято вярваха. Небесните наблюдатели изтръпват от ужас при вида на това, как мнимите последователи на Исус преследват, притесняват и даже убиват потомците на Петър, Филип, Матей и други палестински евреи, които умряха от толкова славна смърт, ставайки първи мъченици на Евангелието на Небесното царство. 1.75.2.3.1909.3. Колко жестоко и безразсъдно е да караш невинните деца да страдат за греховете на своите предци, за простъпки, за които нищо не знаят и за които не могат да носят никаква отговорност. И да извършват толкова подли постъпки от името на този, който призоваваше своите ученици да обичат даже своите врагове. Разказвайки за живота на Исус, ние трябваше да опишем как някои от неговите еврейски събратя го отхвърлиха и скроиха заговор с цел да се здобият с неговата безславна смърт. Но ние бихме искали да предупредим всички читатели на настоящото повествование, че представянето на това историческо описание в никакъв случай не оправдава несправедливата ненавист и не прощава недостойното отношение към представителите на еврейския народ, към което векове наред се придържаха толкова много мними християни. Тези, които вярват в царството и следват ученията на Исус, трябва да спрат да се отнасят зле с всеки евреин, смятайки го за виновник за отхвърлянето и разпъването на Исус. Отецът и неговият син създател никога не са преставали да обичат евреите. Бог е справедлив и спасението съществува както за юдеина, така и за езичника. 3. Съдбовното заседание на Синедриона. 1.75.3.1.1909.4. Същия вторник, в 8 часа вечерта, се състоя съдбовното заседание на Синедриона. В много предшестващи случаи Върховният съд на еврейския народ произнасяше на официални решения да предаде Исус на смърт. Много пъти внушаващият благоговеен страх орган на властта постановяваше да се сложи край на неговия труд, но никога преди той не беше вземал решение да го арестува и умъртви на всяка цена. Приближаваше полунощ, когато във вторник, 4 април 30 година от нея, Синедрионът, в своя нов състав, официално и единодушно произнесе смъртна присъда както за Исус, така и за Лазар. Такъв беше отговорът на последното обращение на учителя към управителите на евреите, направено в храма само няколко часа преди това, и този отговор отразяваше тяхното рязко възмущение към последното и решително обвинение по адрес на самите първосвещеници, както и към неразкаялите се садуки и фарисеи. Произнесената, още преди съда, смъртна присъда за Божия син стана отговорът на Синедриона на последното предложение за небесно милосърдие, направено на еврейския народ като такъв. 1.75.3.2.1910.1. От онова време нататък евреите бяха оставени на произвола на съдбата. Беше им предоставено сами да завършат дългата и кратка история на своя народ в съответствие с неговия чисто човешки статут сред народите на Урантия. Израил се отрече от сина на този бог, който сключи завет с Авраам, и с това разруши плана, съгласно който децата на Авраам трябваше да станат провъзгласители на истината. Божественият договор беше анулиран, което накрая доведе еврейската държава до бърз край. 1.75.3.3.1910.2. Чиновниците на Синедриона получиха заповед да арестуват Исус на следващия ден рано сутринта, но им беше дадено указание да не го задържат пред хората. Беше им повелено да подготвят план за неговия таен и за предпочитане внезапен нощен арест. Разбирайки, че в този ден, сряда, той вероятно вече няма да се върне, за да учи в храма, на чиновниците на Синедриона беше заповядано да го доведат във Висшия еврейски съд малко преди полунощ в четвъртък. 4. Положението в Йерусалим. 1.75.4.1.1910.3. Заключителната реч на Исус в храма отново доведе апостолите до объркване и ужас. Преди учителят да пристъпи към своето страшно осъждане на еврейските управители, Юда се върна в храма, така че и 12-те изслушаха втората половина от речта на Исус в храма. За съжаление Юда Искариот не можа да чуе това последно предложение за милосърдие на еврейските управители, защото в това време още продължаваше да се съвещава с група свои садукийски роднини и приятели, с които беше обядвал за най-удобния начин да се отдели от Исус и от своите съратници апостоли. Именно в този момент, когато Юда слушаше последните обвинения на учителя по адрес на еврейските водачи и управители, той окончателно и безвъзвратно реши да напусне евангелското движение и да се отстрани от всичко, свързано с него. При все това той излезе от храма заедно с останалите апостоли и отиде с тях до Елеонската планина, където заедно с другите чу пророческата реч за разрушаването на Йерусалим и за края на еврейския народ и остана с тях тази нощ, във вторник, в новия лагер близо до Гецимания. 1.75.4.2.1910.4. Множеството, станало свидетел на тази рязка промяна, от милосърдния призив на Исус към еврейските вождове до внезапното и унищожително осъждане, граничещо с безжалостно изобличаване, беше смаяно и озадачено.
Тази вечер, докато Синедрионът произнасяше смъртна присъда за Исус, а учителят беше със своите апостоли и някои от учениците на Елеонската планина, предсказвайки гибелта на еврейския народ, целият Йерусалим полугласно обсъждаше само един сериозен въпрос – какво ще направят с Исус? 1754-3-1910,5 в дома на Никодим се събраха повече от 30 видни юдеи, тайно вярващи в царството, за да обсъдят мерките, които те трябва да предприемат в случай на открит разрив с Синедриона. Всички присъстващи решиха да заявят за своята привързаност към учителя в часа, когато стане известно за неговия арест. Така и постъпиха. 1754-4-1911,1 садуките, които сега контролираха Синедриона и представляваха мнозинство в него, се стремяха да свършат с Исус последните причини. 1754-5-1911,2-1. Те се опасяваха, че нарасналата популярност, с която той се ползва сред народа, е заплаха за самото съществуване на еврейския народ поради възможното вмешателство на римските власти. 1754-6-1911,3-2. Неговият страстен призив към реформа на храма удари непосредствено по техните доходи, очистването на храма се отрази на техните портфейли. 1754-7-1911,4-3. Те се чувстваха отговорни за поддържането на обществения ред и се опасяваха от последствията от понататъчното разпространение на чуждото им ново учение на Исус за братството между хората. 1754-8-1911,5 мотивите на фарисеите, които също желаеха да се разправят с Исус, бяха други. Те се боеха от него поради няколко причини. 1754-9-1911,6-1. Той представляваше мощна опозиция на тяхната традиционна власт над народа. Фарисеите бяха крайни консерватори и дълбоко се възмущаваха от тези, както те смятаха, радикални атаки срещу техния законен престиж на религиозни учители. 1754-10-1911,7-2. Те твърдяха, че Исус е нарушител на законите, че той е проявил явно неуважение към съботата и многобройните други изисквания на закона и религиозния ритуал. 1754-11-1911,8-3. Те го обвиняваха в богохулство, тъй като той наричаше Бога свой баща. 1754-12-1911,9-4. И накрая те бяха изключително разсърдени от неговата последна реч, от рязкото осъждане, прозвучало в заключителната част на неговото прощално обращение, с което той излезе в храма. 1754-13-1911,10, вземайки официално решение да предаде Исус на смърт и разпореждайки се за неговия арест, Синедрионът прекъсна своето заседание в този вторник около полунощ, решавайки да се събере на следващата сутрин около 10 сутринта в дома на първосвещеника Кефа, за да формулира обвиненията, по които Исус трябваше да бъде изправен пред съда. 1754-14-1911,11 неголяма група садуки фактически предложи да се избавят от Исус, организирайки неговото убийство, но фарисеите решително отказаха да подкрепят подобен метод. 1754-15-1911,12 ето какво ставаше в Йерусалим и с какво се занимаваха религиозните групи хора в този богат на събития ден, докато огромното натрупване на небесни същества, които се рееха над това съдбовно зрелище от земния живот, горяха от желание с нещо да помогнат на своя любим суверен, но бяха безсилни да предприемат нещо, следвайки строгите указания на висшестоящите същества, в подчинение на които се намираха. Книгата Орантия. Документ 175 части съдържание. Документ 177. Документ 176. Във вторник вечерта на Елеонската планина. 1760-1912,1 във вторник вечерта, когато Исус и апостолите излязоха от храма и тръгнаха към Гециманския лагер, Матей, показвайки постройката на храма, каза: Учителю, виж как са построени тези здания. Погледни тези масивни камъни и прекрасни украшения, нима всичко това ще бъде разрушено. Те продължиха пътя си към Елеонската планина, а Исус каза: Вие виждате тези камъни и този масивен храм, истина, истина ви казвам, наближават дните, когато тук няма да остане камък върху камък, всичко ще бъде разрушено. Тези думи, рисуващи разрушението на светия храм, пробудиха любопитството на кръчещите зад учителя апостоли, в техните представи само краят на света можеше да доведе до разрушаване на храма. 1760-2-1912,2 за да избегнат тълпите, преминаващи по Кедронската долина към Гециманя, Исус и апостолите решиха да се изкачат малко по западния склон на Елеонската планина, а след това да
преминат по пътеката към своя лагер, който се намираше малко над обществения парк в Гецимания. Като се отклониха от пътя, водещ към Витания, те видяха храма, светещ в лъчите на залязващото слънце. И докато се намираха на планината, те гледаха как се запалват градските огньове и се любоваха на красотата на осветения храм, тук, в меката светлина на пълната луна, Исус и 12-те седнаха да си починат. Учителят заговори с тях и скоро Натанаил му зададе въпрос: кажи ни, учителю, как ще можем да разберем кога ще се приближи времето на тези събития? Едно, разрушаването на Йерусалим. 176 1.1. 1912.3. Отговаряйки на въпроса на Натанаил, Иисус каза: добре, ще ви разкажа за времената, когато този народ докрай ще напълни чашата със своите беззакония, когато правосъдието ще се стовари над този град на нашите бащи. Скоро ще ви напусна, аз отивам при Отеца. Когато няма да ме има с вас, внимавате никой да не ви заблуди, защото мнозина ще дойдат като избавители и мнозина ще бъдат отклонени от правия път. Когато чуете за войни и военни слухове, не се ужасявайте, защото макар да е съдено на всичко това да бъде, това още не е краят на Йерусалим. Нека не ви смущават гладът. Или земетресенията и не се тревожете, когато ви предават на гражданските власти и ви преследват заради Евангелието. Заради мен ще ви гонят от синагогите и ще ви хвърлят в тъмница и някои от вас ще бъдат убити. Когато ви водят при управителите и властващите, това ще свидетелства за вашата вяра и ще бъде доказателство за вашата привързаност към Евангелието на Царството. И когато стоите пред съдиите, не се безпокойте предварително за това, какво да кажете, защото в същия този час Духът ще ви открие какво да отговорите на своите противници. В тези тежки дни вашите съплеменници, възглавявани от тези, които отхвърлиха Сина човешки, ще ви хвърлят в тъмница и ще ви умъртвят. Може би за известно време ще ви ненавиждат заради мен, но и в тези преследвания аз няма да ви оставя, моят дух няма да ви напусне. Бъдете търпеливи. Не се съмнявайте, че това Евангелие за царството ще възтържествува над всички врагове и в края на краищата ще бъде възвестено на всички народи. 176.1.2.1913.1 Иисус замълча, гледайки към града. Учителят разбираше, че отказът от духовната представа за Месията, настойчивият стремеш упорито и сляпо да се вкопчваш в материалната мисия на очаквания избавител скоро ще доведат евреите към пряк сблъсък с могъщите римски армии и че резултатът от такава борба може да бъде само окончателен и пълен крах на еврейския народ. Отхвърляйки неговото духовно посвещение и отказвайки се да приемат светлината на небесата, толкова милосърдно пролета над тях, с това те предрешиха края на своята история на независим народ с особена духовна мисия на земята. Даже юдейските водачи впоследствие признаваха, че именно светската представа за месията стана непосредствената причина за вълненията, които в края на краищата ги погубиха. 176.1.3.1913.2 доколкото на Йерусалим му предстоеше да стане. Люлката на ранното евангелско движение, Иисус не искаше учителите и проповедниците да загинат при ужасното поражение на еврейския народ във връзка с разрушаването на Йерусалим, именно за това даде на своите последователи тези указания. Иисус много го тревожеше това, че в скорошното бъдеще някои от неговите ученици можеха да вземат участие в метежа и да загинат при падението на Йерусалим. 176.1.4.1913.3 Тогава Андрей попита: но, учителю, ако свещеният град и храмът бъдат унищожени, а теб те няма тук, за да ни водиш, кога трябва да напуснем Йерусалим? Иисус отговори: вие можете да оставате в града, след като си отида, даже в период на незгоди и жестоки гонения, но когато видите, че Йерусалим е обкръжен от римски армии след метежа, вдигнат от лъжепророците, ще знаете, че е дошъл краят на града, тогава трябва да бягате в планината. Нека никой от жителите на града и околностите не се задържа в Йерусалим и не се опитва да спаси нищо, а който е извън града, нека не влиза в него. Ще има много мъка, защото ще настане време за мъста на езичниците. И когато напуснете града, този непокорен народ ще падне от меча и ще бъде отведен в плен във всички страни, така Йерусалим ще бъде стъпкан от езичниците. В това време, предупреждавам ви, не се заблуждавайте. Ако някой дойде при вас и ви каже: вижте, ето избавителя, или вижте, ето го, не вярвайте, защото ще се появят много лъжеучители, които ще въведат в заблуждение мнозина. Но вие не трябва да се заблуждавате, защото съм ви предупредил за всичко това предварително. 176.1.5.1913.4 Апостолите още дълго седяха мълчаливо на светлината на луната, докато тези зашеметяващи предсказания на учителя стигнат до тяхното смутено съзнание. Следвайки именно това предупреждение, практически цялата група вярващи и ученици избяга от Йерусалим на север при първата поява на римските войски, получавайки нужното укритие в Пела.
1.7.6.1.6.1913.5, даже след тези недвусмислени предупреждения, много последователи на Исус изтълкуваха тези предсказания като намек за измененията, които очевидно ще станат в Йерусалим, когато повторната поява на Месията доведе до създаване на новия Йерусалим и разрастване на града, до превръщането му в столица на мира. В своето съзнание тези евреи непременно искаха да свържат разрушението на храма с края на света. Те вярваха, че този нов Йерусалим ще запълни цяла Палестина, че след края на света веднага ще се появи ново небе и нова земя. Затова не е чудно, че Петър каза: «Учителю, ние знаем, че всичко ще мине, когато се появят новото небе и новата земя, но кога ще се върнеш ти, за да извършиш всичко това?» 1.7.6.1.7.1914.1, като чу това, Иисус се позамисли, а след това каза: «Вие вечно се заблуждавате, защото на всяка цена се опитвате да се едините. Новото учение със старото, непременно искате правилно да разберете всички мои учения, вие упорито тълкувате Евангелието в съответствие с вашите вкоренили се вярвания. При все това аз ще се постарая да ви просветя.» 2. Второто пришествие на Учителя. 1.7.6.2.1.1914.2. В няколко случая направените от Исус изявления позволиха на неговите слушатели да заключат, че макар да се кани скоро да напусне този свят, той непременно ще се върне, за да завърши труда на Небесното царство. Доколкото сред неговите последователи растеше убеждението, че той възнамерява да ги напусне след заминаването си от този свят, всички вярващи естествено се хванаха за неговото обещание да се върне. Така още на ранния етап доктрината за второто пришествие на Христос влезе в ученията на християните и почти всяко следващо поколение ученици благоговейно вярваше в тази истина и убедено очакваше неговото пришествие. 1.7.6.2.2.1914.3. Първите ученици и апостоли, на които предстоеше да се разделят със своя наставник и учител, още повече се хванаха за неговото обещание да се върне и побързаха да свържат предсказаното разрушение на Йерусалим с обещаното второ пришествие. И те продължиха да се придържат към такова тълкуване на неговите думи, независимо че в течение на цялото вечерно обучение на Елеонската планина учителят специално ги предпазваше именно от такава грешка. 1.7.6.2.3.1914.4. Продължавайки да отговаря на въпроса на Петър, Иисус каза: «Защо вие, както преди се надявате, че Синът човешки ще седне на трона на Давид и очаквате да се изпълнят материалните мечтания на юдеите? Нима всичките тези години не ви казвах, че моето царство не е от този свят. Това, което вие сега виждате там долу, е към края си, но то ще бъде ново начало, откъдето Евангелието на царството ще се разпространи по целия свят и това спасение ще дойде при всички народи. И когато царството се осъществи изцяло, не се съмнявайте, че Небесният Отец задължително ще ви посети с разширеното разкриване на истината и с новото проявление на праведността, както той вече посвети на този свят този, който стана княз на мрака, а след това Адам, последван от Мелхиседек, а днес си на човешки. По такъв начин моят Отец и занапред ще проявява своето милосърдие и ще възвестява своята любов даже на този тъмен и порочен свят. Така и аз, след като моят Отец ме надари с цялата пълнота на могъществото и властта, ще продължавам да следя за вашата съдба и да ви направлявам в делата на царството чрез присъствието на моя дух, който скоро ще бъде излет над цялата плът. Независимо, че по такъв начин ще присъствам с вас в духа, а също така обещавам, че някога ще се върна в този свят, където преживях живот в плът и придобих опит по едновременното разкриване на Бога пред човека и отвеждането на човека до Бога. Много скоро трябва да ви напусна и да се върна към труда, поверен ми от Отеца, но имайте кураж, защото някой ден аз ще се върна. Междувременно моят вселенски дух на истината ще ви утешава и направлява. 1.7.6.2.4.1915.1. Сега ме виждате в слабост и в плът, но когато се върна, това ще стане със сила и в духа. Очите на плътта виждат си на човешки в плът, но само очите на духа ще могат да видят си на човешки, прославен от Отеца и явил се на земята от своето собствено име. 1.7.6.2.5.1915.2. Но времето на новата поява на си на човешки е известно само в съветите на рая, даже ангелите небесни не знаят кога ще стане това. При все това вие трябва да разберете, че когато това Евангелие на царството бъде възвестено по целия свят за спасението на всички народи и когато настане краят на тази епоха, Отецът ще ви изпрати още един завършител на съдния период или Синът човешки ще се върне за съда над епохата. 1.7.6.2.6.1915.3. Що се отнася до мъките Йерусалимски, за които ви говорих, то моите думи ще се сбъднат, още докато е живо това поколение, но що се отнася до времето на второто пришествие на Сина човешки, то никой на небето или на земята не може да го каже.
Но на вас ви е необходима мъдрост, за да видите края на епохата, вие трябва да бодърствате, за да забележите знаменията на времето. Когато клонките на смокинята станат меки и пуснат листа, вие знаете, че приближава лятото. Подобно на това, когато светът премине през дългата зима на материалистичните възгледи и вие видите как настъпва духовната пролет на новия съден период, знайте, че се приближава лятото на новото пришествие. 176.27.1915.4, но какво отношение има това учение към пришествието на Божиите синове? Нима не виждате, че когато всеки от вас бива призоваван да остави своята земна борба и премине през вратата на смъртта, вие веднага заставате пред съда, изправяйки се лице в лице. Пред реалността на новия период, служенето, следващо вечния план на безкрайния Отец. Това, което очаква целия свят като буквално събитие в края на епохата, на всеки от вас, като индивид, задължително му предстои да придобие като личен опит, когато достигнете края на естествения си живот и продължите своя път, сблъсквайки се с условията и изискванията, присъщи на поредното откровение в процеса на вечния растеж в царството на Отеца. 176.28.1915.5 от всички беседи на учителя със своите апостоли нито. Една не породи толкова погрешни тълкувания като тази, състояла се. Във вторник вечерта на Елеонската планина и засягаща двустранния въпрос, разрушаването на Йерусалим и неговото собствено второ пришествие. Затова последващите записи, основани на спомените за това, което каза учителят в този изключителен случай, слабо съвпадаха един с друг. Доколкото сведенията за това, което беше казано тази вечер във вторник, останаха непълни, появиха се много предания, и в самото начало на втори век юдейското пророчество за Месията, написано от някой си селта, служещ в двора на римския император Калигула, беше изцяло включено в Евангелието по Матей и впоследствие добавено, частично, към свидетелствата на Марк и Лука. Именно в тези писания на селта се появи притчата за десетте девици. Никаква друга част от евангелския текст не беше подложена на толкова объркано и невярно тълкуване, както учението, изложено в тази вечер. Но апостол Йоан се умя да избегне това заблуждение. 176.29.1915.6, когато тези 13 човека продължиха своя път към лагера, те вървяха мълчаливо, усещайки силно емоционално напрежение. Йода окончателно потвърди решението си да изостави своите съратници. Беше вече късно, когато Давид Заведеев, Йоан Марк и ред най-близки ученици приветстваха Исус и 12-те апостоли в новия лагер, но на апостолите не им беше до сън, те искаха да знаят повече за разрушаването на Йерусалим, заминаването на учителя и края на света. Три продължение на обсъждането в лагера. 176.31.1916.1, когато те седнаха край огъня, където се събраха около 20 души, Тома попита, доколкото ти се каниш да се върнеш, за да завършиш труда за царството, как следва да се държим, докато ти отсъстваш, занимавайки се с делото на Отеца. Облеждайки своите ученици, озарявани от светлината на огъня, Иисус отвърна. 176.32.1916.2, даже ти, Тома, не разбираш моите думи. Нима за цялото това време не ви внушавах, че вашата връзка с царството е духовна и индивидуална и се състои само от единия личен духовен опит, вероисповедно осъзнаване на своето богосиновство. Какво още мога да добавя към това? Гибелта на народа, крушението на империята, унищожението на невярващите юдеи, краят на епохата и даже краят на света, какво отношение имат тези неща към този, който е повярвал в Евангелието и е защитил своя живот с увереност във вечното царство? Вие, позналите Бога и повярвали в Евангелието, повече не се съмнявате във вечния живот. Доколкото вашият живот беше преживян в духа и в името на Отеца, нищо не може да ви вълнува сериозно. Строителите на царството, упълномощени от гражданите на небесните светове, не ги безпокоят временните пертурбации, не ги тревожат катаклизмите. Какво значение има за вас, повярвалите в Евангелието на царството, рухването на народа, краят на епохата й? Крушението на всичко зримо, когато знаете, че вашият живот е дърна. Сина и че залог на неговата вечна безопасност е Отецът. Преживявайки тленния си живот във вяра и донасяйки плодовете на духа като праведнолюбва обилно служене на своите събратя, вие можете с увереност да гледате в бъдещото очакване на следващата. Крачка по вечния път с тази вяра в спасението, която ви преведе през първия опит на богосиновството. 176.33.1916.3 Всяко поколение вярващи трябва да продължава своя труд, отчитайки възможното завръщане на сина човешки точно така, както всеки вярващ продължава труда на своя живот, отчитайки неизбежната, вечна заплаха от естествена смърт. Когато благодарение на своята вяра ставате синове Божии, всичко останало няма никакво значение за увереността в спасението. Но не допускайте грешка.
Вярата в спасението е вяра жива, демонстрираща все повече плодове от този божествен дух, който някога е пробудил в човешкото сърце. Приемането на богосиновството в небесното царство няма да ви спаси, ако съзнателно и упорито отхвърляте истините, които са свързани с все по-голямо принасене на плодовете на духа от страна на Божиите синове в плът. Вие, които заедно с мен се занимавахте с делото на Отеца на земята, можете даже сега да напуснете царството. Ако видите, че не ви е по душа служенето на Отеца на човечеството. 1.7.6.3.4.1916.4 като индивиди и като поколение вярващи, и слушайте ме, аз ще ви разкажа притча. Живял някога един велик човек, който, предприемайки продължително пътешествие в чужда страна, повикал своите доверени слуги и им поверил цялото си имущество. На единия дал 5 таланта, на другия 2, а на третия 1. Така на всеки от достойните управляващи било поверено имение според техните способности, и след това той тръгнал на пътешествие. Когато техният господар заминал, слугите се заловили за работа, за да получат приход от повереното им богатство. Този, който получил 5 таланта, веднага започнал да търгува с тях и получил като печалба още 5 таланта. Така и този, който получил 2 таланта, скоро придобил още 2. И всички останали слуги получили приход за своя стопанин, освен този, който имал само 1 талант. Той отишъл и го закопал в земята, скривайки своите парите, получени от неговия господар. Скоро господарят на тези слуги неочаквано се върнал и повикал своите управляващи за отчет. И когато те били призовани при своя господар, този, който получил 5 таланта, дошъл при него с поверените му пари и донесъл 5-те други таланта, казвайки: «Господаю, ти ми даде 5 таланта, за да ги вложа, и аз с радост ти давам още 5 таланта като приход». И тогава господарят му казал: «Добре. Ти си верен слуга, ти беше верен в малкото, сега ще те поставя над многото, сподели с мен моята радост». След това този, който получил 2 таланта, дошъл и казал: «Господарю, ти ми остави 2 таланта, ето още 2 таланта, които заработих». И тогава неговият господар му казал: «Добре. Ти си добър, верен слуга, ти също беше верен в малкото и сега аз ще те поставя над многото, сподели с мен моята радост». Дошъл да се отчита и този слуга, който получил 1 талант. Той се приближил и казал: «Господарю, аз те познавах и видях, че ти си хитър човек, очакващ приходи там, където сам не се трудиш, затова се боях да рискувам даже малка част от това, което ти ни повери. Аз надежно скрих твоя талант в земята, ето го, сега имаш онова, което ти принадлежи». Но неговият господар отговорил: «Ти си мързелив и ленив слуга. Сам признаваш това, което си знаел, аз ще поискам от теб отчет и разумен доход, подобно на този, който донесоха днес другите усърдни слуги. Знаейки това, ти трябваше поне да дадеш моите пари на банкерите, за да мога при завръщането си да получа своето слихва. И след това». Подарят казал на своя управляващ: «Вземи таланта от този безполезен слуга и го дай на този с 10-те таланта». 1.7.6.3.5.1917.1 Всеки, който има, ще получи още повече, на този, който няма нищо, ще му бъде отнето и това, което има. Вие не можете да оставате неизменни в делата на вечното царство. Моят отец изисква всички негови деца да растат в благодат и знаене на истината. Вие, знаещите тези истини, трябва да носите все повече плодове на духа и да демонстрирате растяща привързаност към безкорисното служене на своите ближни, такива като вас, слуги на царството. И запомнете, помагайки на един от моите по-малки братя, вие служите на мен. 1.7.6.3.6.1917.2 А за това вие трябва да продължавате да се занимавате с делото на Отеца, от сега и вовеки веков. Продължавайте да се трудите, докато се върна. Предано изпълнявайте това, което ви поръчах, и по такъв начин ще бъдете готови, когато смъртта ви призове към отчет. Преживявайки така в слава на Отеца и удовлетворение на Сина, вие с радост и най-голямо наслаждение ще встъпите във вечното служене на непреходното царство. 1.7.6.3.7.1917.3 Истината е активна. Духът на истината извечно води децата на света към нови светове на духовна реалност и божествено служене. Истината не ви се дава, за да я кристализирате в неизменни, надежни и почтени форми. Преминавайки през вашия личен опит, разкриването на духовната истина трябва да се усъвършенства до толкова, че нова красота и истински духовни придобивки да се открият на всички, които видят вашите духовни плодове, и така бъдат доведени до прослава на Небесния Отец. Само тези предани слуги, които растат в това знаене на истината и с това придобиват способността за божествено възприятие на духовните реалности, ще могат някога да се надяват изцяло да споделят радостта със своя Господ.
Каква жалка гледка представляват мнимите последователи на Исус, от поколение на поколение говорещи за поверената им истина. Ето, учителю, тази истина, която ти ни довери преди 100 или 1000 години. Ние нищо не загубихме, ние предано съхранихме всичко, което ти ни даде, ние не позволихме да се внесат никакви изменения в това, на което ни научи, ето тази истина, която ти ни даде. Но такова признание на духовна немърливост не оправдава безплодния разпоредител на истината пред учителя. Учителят на истината ще поиска отчет съгласно тази истина, която ви беше предадена. 176.38.1918.1 в следващия свят от вас ще искат да се отчетете за това, което беше получено от вас като дар за съхранение в този свят. Независимо от оскъдността или изобилието на вродените таланти, вас ви очаква справедлив и милосърден съд. Ако вашите дарове са използвани само за егоистични цели и нито една мисъл не е посветена на по-висок дълг, придобиване на по-обилна реколта от духовни плодове, което се потвърждава от постоянно разширяващото се служене на хората и поклонение на Бога, то такива егоистични управляващи трябва да са готови за последствията от своя преднамерен избор. 176.39.1918.2 и колко приличаше на всички егоистични смъртни този неверен слуга с един талант по това, че смяташе своя господар за виновен за собствената си немърливост. Колко е голяма в човека склонността да вини за собствените си нещастия другите, често тези, които най-малко заслужават това. 176.3.10.1918.3 Тази нощ, когато отиваха да си легнат, Иисус каза: «Вие щедро получихте, а за това следва щедро да споделяте небесната истина с другите и когато я споделяте, тя ще започне да се приумножава и при това все по-ярко ще лее светлина на спасителна благодат». 4. Завръщането на Михаил. 176.4.1.1918.4 Нито един аспект от ученията на Исус не е бил толкова невярно разбиран, както неговото обещание някога да посети планетата, където преживя своето седмо и последно посвещение като смъртно същество на обитаемия свят. Напълно естествено е да се предполага, че Исус Назарянин, който по-настоящем е властелин на обширната вселена, ще желая да се върне, и то не веднъж, а много пъти, в този свят, където преживя толкова уникален живот и в резултат завоюва правото да получи от Отеца неограничено могъщество и власт в своята вселена. Орантия вечно ще бъде една от посвещенческите сфери на Михаил, свързани с придобиването на статут на пълновластен владика на вселената. 176.4.2.1918.5 Действително, в много случаи и на много индивиди Исус говореше за своето намерение да се върне в този свят. Осъзнавайки, че техният учител не смята да стане световен избавител, и слушайки предсказанията му за гибелта на еврейския народ, неговите привърженици по напълно естествен начин започнаха да свързват обещанието му да се върне с тези катастрофални събития. Но когато римските армии изравняваха стените на Йерусалим с земята, разрушиха храма и разпръснаха евреите на Юдея, а учителят така и не разкри себе си в могъщество и слава, неговите последователи започнаха да формулират доктрината, която в резултат свърза второто пришествие на Христос с края на епохата и даже с края на света. 176.4.3.1918.6 Иисус обеща, че след възнесението си при Отеца и получаването на цялата власт на небето и земята той ще изпълни две неща. Първо, обеща да изпрати в света вместо себе си друг учител, духа на истината, и направи това в деня Петдесетница. Второ, той съвсем определено обеща на своите последователи, че някога лично ще се върне в този свят. Но не каза как, къде или кога ще се състои неговото посещение на планетата, на която той придоби опита от посвещението в плът. В един случай даде да се разбере, че ако по време на неговия живот в плът той беше виждан с очите на плътта, то при неговото завръщане, най-малкото при едно от възможните му завръщения ще може да бъде видян само с очите на духовната вяра. 176.4.4.1919.1 Много от нас са склонни да предполагат, че в бъдещите епохи Исус неведнъж ще се връща на Орантия. Той не ни е давал конкретно обещание да осъществява такива многократни посещения, но изглежда крайно вероятно, че притежателят на титлата Планетарен принц на Орантия нееднократно ще посещава света, покоряването на който го надари с толкова уникално звание. 176.4.5.1919.2 Ние съвсем определено предполагаме, че Михаил отново лично ще пристигне на Орантия, но нямаме ни най-малка представа кога или как ще сметне за възможно да пристигне тук. Ще бъде ли това негово второ пришествие на Земята съобразено по време? Със заключителния съд на днешната епоха, със или без свързаната с това поява на Синарбитър? Ще дойде ли той във връзка с завършването на една от последващите орантийски епохи? Ще се превърне ли неговото пришествие в неочаквано и самостоятелно събитие? Не знаем.
Ние сме уверени само в едно, когато той действително се върне, затова най-вероятно ще узнае целият свят, тъй като на него му е съдено да се появи като върховния управител на Вселената, а не като скромното дете от Витлеем. Но ако на всеки е съдено да го види и ако той ще може да бъде видян само с духовното ви зрение, то неговата поява ще трябва задълго да се отсрочи. 1.7.6.4.6.1919.3, за това ще постъпите правилно, ако престанете да свързвате личното завръщане на учителя с каквито и да са установени събития или определени епохи. Ние сме уверени само в едно, той обеща да се върне. Нямаме никаква представа кога или във връзка с какво ще изпълни своето обещание. Доколкото знаем, той може да се появи на Земята в който и да е ден, а може би ще се появи едва след. Многократна смяна на епохите, надлежния съд над които ще осъществят неговите съратници, синовете на райския корпус. 1.7.6.4.7.1919.4. Второто пришествие на Михаил има огромно емоционално значение както за промеждутъчните създания, така и за хората. Но в останалото не представлява непосредствена важност за промеждутъчните създания и има не по-голяма практическа ценност за хората от обикновената естествена смърт, толкова внезапно полагаща смъртния човек във властта на тази последователност от вселенски събития, която води непосредствено към присъствието на същия този Исус, властелина на нашата Вселена. На всички деца на светлината. Е съдено да го видят и няма голямо значение дали ние ще отидем при него или първо той ще дойде при нас. Затова бъдете винаги готови да го поздравите на земята, както самият той е готов да ви приветства на небето. Ние с увереност очакваме неговото славно пришествие и даже много пришествия, но не знаем нищо за това, как, кога или във връзка с какво му е съдено да се появи. Книгата Урантия. Документ 176, части съдържание. Документ 178. Документ 177. Сряда, ден за отдих. 1.7.7.0.1.1920.1. В случаите, когато Исус и апостолите не бяха претоварени с обучаването на хора, те като правило посвещаваха всяка сряда на отдих. Тази сряда те закусиха малко по-късно от обичайното, в лагера цареше зловеща тишина и първата половина от тази сутрешна трапеза премина в почти пълно мълчание. Накрая Исус заговори, аз искам днес да си починете. Обмислете спокойно всичко, което стана от времето на нашето идване в Йерусалим и поразмислете за онова. Какво ви предстои скоро да се срещнете и за какво вече ви говорих? Стремете се истината да се утвърди във вашия живот и всеки ден да израствате в благодат. 1.7.7.0.2.1920.2. След закуска учителят съобщи на Андрей, че се кани да отсъства в течение на деня и предложи на апостолите да бъде позволено да прекарат това време по собствено усмотрение с една оговорка, в никакъв случай да не влизат в Йерусалим. 1.7.7.0.3.1920.3. Когато Исус вече се кънеше да се отправи сам в планината, Давид Заведеев се обърна към него с думите, ти. Прекрасно знаеш, учител, че фарисеите и управителите се опитват да те убият, и въпреки това се каниш да отидеш сам в планината. Това би било безумие. Затова аз ще изпратя с теб трима души, които ще се умеят да се погрижат за твоето благополучие. Поглеждайки тримата силни, добре въоръжени галилейци, Исус каза на Давид, ти желаеш добро, но грешиш, тъй като не разбираш, че на сина човешки не са нужни защитници. Никой няма да ме обиди, докато не настане часът, когато ще бъда готов да отдам своя живот в съгласие с волята на Отеца. Аз не разрешавам на тези хора да ме съпровождат. Искам да остана насаме с Отеца. 1.7.7.0.4.1920.4. Чувайки тези думи, Давид и неговите въоръжени охранители се оттеглиха, но когато Исус започна да се отдалечава, Йоан Марк дойде при него, държейки в ръце неголяма кошница с храна и напитки, и изказа предположението, че Исус може да огладнее, щом се кани да отиде за целия ден. Учителят се усмихна на Йоан и протегна ръка, за да вземе кошницата. 1. Денят, прекаран насаме с Бога. 1.7.7.1.1.1920.5. Когато Исус вече искаше да вземе кошницата с храната от ръцете на Йоан, юношата дръзна да каже, но, учителю, може да се. Случи така, че ти да сложиш кошницата на земята, за да се помолиш и после да я забравиш. Освен това, ако ми позволиш да вървя редом и да нося храната, ще ти бъде полезно да се молиш, а аз обещавам да. Мълча. Няма да задам нито един въпрос и ще пазя кошничката, когато се уединяваш за молитва. 1.7.7.1.2.1920.6. Произнасяйки тези думи, отчаяната смелост на които потресе някои от стоящите наблизо хора, Йоан не изпускаше от ръце кошницата. Така и стояха Йоан и Исус, държейки кошницата.
След миг учителят те отпусна и, поглеждайки към юношата, каза: «Щом от цялото си сърце желаеш да станеш мой спътник, това няма да ти бъде отказано. Ще тръгнем на път двамата и добре ще побеседваме. Ти можеш да ми зададеш всеки въпрос, който възникне в твоята душа, и ние ще се успокояваме и утешаваме един друг. Ти можеш пръв да носиш храната, а когато се измориш, аз ще ти помогна. Да вървим. 177-1-3-1921,1 Тази вечер Исус се върна в лагера едва след залез слънце. Учителят прекара своя последен спокоен ден на земята в беседа с юношата, който жадуваше да познае истината, и в общуване със своя райски баща. Това събитие стана известно на небесата като деня, който юношата прекара заедно с Бога в планината. Този случай ще остане вечен пример за готовността на Създателя към братско общуване със Създанието. Даже един юноша, ако поривите на неговото сърце са високи, е способен да привлече вниманието на Бога на Вселената и да се наслади на изпълнено с любов и дружелюбие общуване, действително да изпита незабравим възторг за целия ден, прекаран в планините заедно с Бога. Именно такъв беше уникалният опит на Йоан Марк тази сряда в планините на Юдея. 177-1-4-1921,2 Исус дълго беседва с Йоан, като откровено му разказа за делата на този и на следващия свят. Йоан каза на Исус колко дълбоко съжалява, че поради своята младост не е могъл да стане един от апостолите и изрази огромната признателност за това, че му беше позволено да го следва от времето на първата проповед при брода през Йордан близо до Ерихон, с изключение на пътешествията в Финикия. Исус предупреди юношата да не унива поради предстоящите събития и го увери, че му е подготвено бъдеще на могъщ посланик на царството. 177-1-5-1921,3 Йоан Марк с трепет си спомняше този ден, прекаран заедно с Исус в планините, но той винаги помнеше последното предупреждение на учителя, произнесено непосредствено преди тяхното завръщане в Гециманския лагер. Ето, Йоане, ние добре побеседвахме и прекарахме истински ден на отдих, но виж, на никого не разказвай това, което ти казах. И Йоан Марк действително никога не разкри нищо от онова, което стана в този ден, прекаран заедно с Исус в планините. 177-1-6-1921,4 В продължение на малкото оставащи часове от земния живот на Исус Йоан Марк практически не сваляше очи от учителя. Юношата, без да привлича вниманието, винаги беше редом, той спеше само тогава, когато спеше Исус. Две детство в кръга на семейството. 177-2-1-1921,5 Този ден, прекаран с Йоан Марк, Исус посвети много време на съпоставянето на преживяванията от тяхното ранно детство и по време на прехода им към юношеството. Макар че родителите на Йоан бяха по-състоятелни, отколкото родителите на Исус, техните впечатления от детството се оказаха в значителна степен еднакви. Много от това, което беше казано от Исус, помогна на Йоан по-добре да разбере своите родители и членовете на семейството си. Когато юношата попита откъде на Исус му е известно, че той се е превърнал в могъщ посланик на царството, Исус отвърна: 177-2-2-1921,6 Аз зная, че ти ще запазиш предаността към Евангелието на царството, доколкото мога да разчитам на твоята днешна вяра и любов. Та нали тези качества се опират на началното възпитание, което си получил в кръга на семейството? Ти си излязъл от семейство, където родителите са искрено привързани един към друг, и за това не си изпитал на себе си прекомерната любов, която би довела до пагубно възвеличаване на представите за собствената си значимост. От друга страна, ти си запазил своята личност от изкривяванията, които са следствие на бездушните родителски интриги, когато родителите се опитват да се надхитрят взаимно в борбата си за доверието и предаността на децата. Ти си имал удоволствието да изпиташ тази родителска любов, която осигурява похвална увереност в себе си и укрепва естественото чувство за безопасност. Но на теб ти е провървяло и в това, че твоите родители са се отличавали не само с любов, но и с мъдрост. И именно мъдростта им е помогнала да се въздържат от повечето отстъпки и многото наслаждения, които може да си позволи богатството. Вместо това те са те изпратили в синагогата заедно с другите съседски момчета и освен това са ти помагали да се учиш от този живот. Ти се появи на Йордан, където ние проповядвахме, а учениците на Йоан Кръстител кръщаваха заедно с твоя млад приятел Амос. Вие и двамата желаехте да тръгнете на път заедно с нас. Когато ти се върна в Йерусалим, твоите родители дадоха съгласието си, родителите на Амос му отказаха, те обичаха своя син до толкова, че му отказаха този благословен опит, който можа да получиш ти и който продължаваш да придобиваш днес. Ако Амос беше избягал от дома си, той щеше да може да се присъедини към нас, но с това би оскърбил любовта и би пожертвал предаността.
Даже ако такава постъпка на Амос беше мъдра, на него щеше да му се наложи да заплати ужасна цена за своя опит, независимост и свобода. Мъдрите родители, подобни на твоите, се грижат на техните деца при достигането на твоята възраст да не им се налага да раняват любовта или да жертват предаността за придобиване на независимост и въодушевяваща свобода. 1772-3-1922,1 Любовта, Йоане, е висшата реалност във Вселената. Когато се посвещава на премъдрите същества, но тя става опасен и нарядко полуегоистичен белег в този вид, в който се проявява в опита на смъртните родители. Когато се жениш и възпитаваш собствените си деца, погрижи се за това, мъдростта да наставлява твоята любов, а умът да я ръководи. 1772-4-1922,2 Твоят млад приятел Амос вярва в това евангелие на царството така дълбоко, както и ти, но аз не мога изцяло да разчитам на него. Не мога с увереност да кажа с какво ще се занимава той в бъдеще. Неговото детство не беше такова, каквото създава изцяло надежден човек. Амос твърде много прилича на този апостол, на когото не се отдаде да получи нормално, изпълнено с любов и мъдрост домашно възпитание. Цялата твоя последваща женитба ще бъде пощастлива и заслужаваща доверие, тъй като първите 8 години ти прекара в нормално и благополучно семейство. Ти притежаваш силен и надежден характер, доколкото си израсъл в дом, където са господствали любовта и правилата на мъдростта. Полученото от теб в детството възпитание формира такъв тип преданост, който ми позволява да бъда уверен, че ти няма да изоставиш започнатото от теб дело. 1772-5-1922,3 Повече от час Исус и Йоан продължаваха да обсъждат семейния живот. Учителят обясни на Йоан, че детето изцяло зависи от своите родители и от свързания с родителите семейен живот във всичко, което се отнася до неговите първи представи за всякакви интелектуални, социални, нравствени и даже духовни понятия, тъй като семейството, това е единственото, което на него отначало му е известно за човешките или божествените отношения. Детето трябва да получи своите първи впечатления за Вселената от грижите на майка си, неговите първи представи за небесния баща изцяло зависят от земния баща. Именно ранният умствен и емоционален живот, обусловен от тези социални и духовни отношения в семейството, определят ще бъде ли последвалият живот на детето щастлив или нещастен, лесен или труден. Това, което става в течение на първите няколко години съществуване, оказва колосално въздействие върху целия последващ живот на човека. 1772-6-1922,4 Ние искрено вярваме, че съдържащите се в ученията на Исус възгледи, основани на отношенията баща и дете, ще могат да получат всемирно признание само тогава, когато в семейния живот на съвременните цивилизовани народи настъпи време на по-голяма любов и мъдрост. Независимо, че в 20 век в разпореждане на родителите се намират обширни познания, независимо от задълбоченото постигане на истината, позволяващо да се усъвършенства семейството и да се придаде на семейния живот по благороден характер, фактически рядко съвременното семейство е толкова благоприятно място за възпитание на момчета и девойки, както семейството на Исус в Галилея и семейството на Йоан Марк в Юдея, макар че приемането на Евангелието на Исус ще доведе до незабавно подобряване на семейния живот. Любовта, изпълваща живота на мъдрото семейство, и предаността, възпитавани от лоялната преданост към истинската религия, си оказват колосално взаимно въздействие. Такъв семейен живот усъвършенства религията, а истинската религия винаги възвеличава семейния живот. 1772-7-1923,1 Разбира се, в много по-благополучни съвременни семейства практически са изживени многобройни осъдителни, забавящи растежа влияния и други стесняващи развитието фактори, свойствени на тези древни еврейски семейства. Действително, съществуват повече непосредствени права и много повече лична свобода, но тази свобода не се възпира от любовта, не се мотивира от предаността и не се подчинява на разумната дисциплина на мъдростта. До тогава, докато учим детето на молитвата «Отче наш», върху всички земни бащи ще лежи огромна отговорност. Те трябва да живеят така и да устройват своя дом по такъв начин, че думата баща по достоинство да се пази свято в съзнанието и сърцето на всяко подрастващо дете. 3. Денят, прекаран в лагера. 1773-1923,2 По-голямата част от този ден апостолите прекараха в разходки по Елеонската планина и беседи с учениците, живеещи в този лагер, но още в началото на втората половина на деня Исус започна много да им липсва. Те все повече се тревожеха за неговата безопасност, без Исус те се чувстваха неизразимо самотно. Целият ден те много спореха за това, следваше ли да позволяват на учителя да заминава в планината, съпровождан само от един юноша. Макар че никой открито не признаваше това, всеки от тях, с изключение на Юда Искариот, искаше да бъде на мястото на Йоан Марк. 1773
2, 1923,3, приблизително в средата на втората половина от деня Натанаил излезе с речта за висшето желание. Сред неговите слушатели имаше половин дозина апостоли и още толкова ученици. В заключение той каза, на повечето от нас им пречи нерешителността. Ние сме неспособни да обичаме учителя така, както той ни обича. Ако всички ние желаехме да се отправим с него така силно, както Йоан Марк, той непременно би ни взел със себе си. Ние стояхме редом и гледахме как юношата се приближи към учителя и му предложи кошницата, но когато учителят се хвана за нея, Йоан не пожела да я пусне. И ето, учителят ни остави тук и отиде в планината с кошницата, съпровождан само от един юноша. 1773,3, 1923,4, към 4 часа при Давид Заведеев пристигнаха куриери със съобщения от неговата майка от Вицаида и от майката на Исус. Няколко дни по-рано Давид стигна до заключението, че първосвещениците и управителите се канят да убият Исус. Давид знаеше, че те са си поставили за цел да унищожат учителя, и той почти не се съмняваше, че Исус няма да прибегне до своята божествена сила заради собственото си спасение и няма да позволи на своите последователи да използват силата за негова защита. Правейки тези изводи, той веднага изпрати до майка си послание, приканвайки я незабавно да дойде в Йерусалим и да доведе със себе си Мария, майката на Исус, както и всички членове на неговото семейство. 1773,4, 1923,5, майката на Давид постъпи така, както каза нейният син, и сега куриерите се върнаха при Давид, съобщавайки, че майка му и цялото семейство на Исус тръгват за Йерусалим и трябва да пристигнат тук към края на следващия ден или ден по-късно рано сутринта. Давид направи всичко това по своя собствена инициатива и той сметна за най-добре да не разказва на никого за това. Затова нито един човек не знаеше, че семейството на Исус е на път за Йерусалим. 1773,5, 1924,1, скоро след обяд повече от 20 гърци, срещнали се с Исус и 12-те в дома на Йосиф Ариматейски, пристигнаха в лагера, където в течение на няколко часа се съвещаваха с Петър и Йоан. Гърците, поне някои от тях, получиха добра подготовка по въпросите на царството при Родан в Александрия. 1773,6, 1924,2, тази вечер, връщайки се към лагера, Исус побеседва с гърците и ако не беше опасението, че прекомерно ще обезпокои своите апостоли и мнозина от най-близките си ученици, Исус би посветил тези 20 гърци точно така, както вече посвети 70-те евангелисти. 1773,7, 1924,3, по времето, когато в лагера ставаха всички тези събития, в Йерусалим първосвещениците и старейшините се изумиха от това, че Исус не се връща, за да се обърне към народа. Наистина в навечерието, напускайки храма, той каза, аз оставям вашия дом безлюден. Но те не можаха да разберат защо той беше готов да се откаже от придобитото през това време огромно предимство, съчувственото отношение на тълпата. Макар да се опасяваха, че той ще предизвика вълнение в народа, ще го вдигне на бунт, последните думи, с които учителят се обърна към хората, бяха призив по всички разумни начини да се подчиняват на властта на тези, които седят на мястото на Мойсей. Това беше напрегнат ден, тъй като те едновременно се готвеха за пъската и уточняваха своите планове за убийството на Исус. 1773,8, 1924,4, в лагера имаше малко посетители, защото тези, които знаеха, че Исус се кани да остане тук, вместо всяка вечер да отиват в Витания, пазеха съществуването на лагера в дълбока тайна. 4. Юда и първосвещениците. 1774,1, 1924,5, скоро след като Исус и Йоан Марк напуснаха лагера, Юда Искариот изчезна, връщайки се при своите братя едва вечерта. Независимо от това, че учителят специално помоли да се въздържат от посещения на Йерусалим, този объркал се и недоволен апостол успешно се отправи в града на среща с враговете на Исус, която се състоя в дома на първосвещеника Каефа. На официалното заседание на Синедриона трябваше да започне малко след 10 часа сутринта. На тази среща те се канеха да обсъдят характера на обвинението, което предстоеше да предявят против Исус, както и да решат каква процедура следва да се използва, за да го доставят на римските власти и да осигурят необходимото утвърждаване от гражданската власт на вече произнесената смъртна присъда. 1774,2, 1924,6, предишния ден Юда разказа на някои роднини и садукеи, приятели на семейството на неговия баща, че той се е убедил, че Исус е благонамерен мечтател и идеалист, а не дългоочакваният избавител на Израил. Юда заяви, че много би му се искало да намери някаква възможност да напусне това движение. Неговите приятели ласкателно го увериха, че неговото оттегляне ще бъде приветствано от юдейските управители като велико събитие, значението на което ще бъде трудно да се прецени.
Те го накараха да повярва, че той ще се удостои с високи почести от Синедриона и накрая ще може да изтрие от себе си клеймото на позора, неговата благонамерена, но прискърбена връзка с невежите галилейци. 1774-1924,7 Юда не можа истински да повярва в това, че учителят прави своите чудеса със силата на княза на дяволите, но сега беше напълно убеден, че Исус няма да започне да използва своето могъщество за самовъзвеличаване. Накрая той се убеди, че Исус ще позволи на юдейските управители да го убият и не можа да понесе унизителната мисъл да се окаже причислен към разгруменото движение. Той не се кънеше да се примири с явното поражение. Добре разбираше твърдия характер на учителя и проницателността на неговия величествен или милосърден разум. И при все това на него му беше приятно поне отчасти да споделя мнението на един от роднините за това, че Исус, оставайки си благонамерен фанатик, беше вероятно не с всичкия си, че той винаги е изглеждал странен и погрешно разбиран човек. 1774-1925,1 и сега, както никога преди това, Юда осъзна, че изпитва странно негодование поради това, че Исус така и не го назначи на по-почетна длъжност. Преди той винаги ценеше това, че му повериха длъжността на апостолски ковчежник, но сега започна да чувства, че не са го оценили по достоинство и че неговите способности са останали непризнати. Внезапно го обхвана негодование, когато помисли, че именно Петър, Яков и Йоан бяха удостоени с честа на близкото общуване с Исус, и сега, когато отиваше към първосвещеника, стремежът да се разплати с Петър, Яков и Йоан го поглъщаше доста повече, отколкото мисълта да предаде Исус. Но покрай всичко друго именно в този момент на преден план в неговото съзнание започна да се появява нова преобладаваща мисъл. Реши да се здобие с почести за себе си, а ако едновременно с това можеше да си разчисти сметките и с виновниците за най-голямото разочарование в живота му, толкова по-добре. Овладя го ужасна смесица от смущение, гордост, отчаяние и решителност. Затова трябва да е ясно, че далеч не парите водеха Юда в дома на Каефа, където му предстоеше да се уговори за предаването на Исус. 1774-5-1925,2 Приближавайки се към дома на Каефа, той стигна до окончателната мисъл да напусне Исус и своите ближни апостоли, като реши по този начин да предаде делото на царството, той си постави за своя цел да се здобие за себе си сколкото може повече от тези почести и слава, които, както той предполагаше, когато за пръв път свързваше себе си с Исус и новото евангелие на царството, трябваше някога да станат негови. Преди всички апостоли споделяха такива честолюбиви мечти, но с течение на времето се научиха да се възхищават на истината и да обичат Исус, във всеки случай повече, отколкото Юда. 1774-6-1925,3 Предателят беше представен на Каефа и на еврейските управители от негов братовчет. Той обясни, че Юда, откривайки, че е било грешка да позволи на хитрото учение на Исус да го въведе в заблуждение, е пристигнал тук, където би желал публично и официално да се отрече от своята връзка с Галилееца и едновременно да моли за възстановяване на доверието и братството на своите събрати юдеи. Както обясни по-нататък този представител на Юда, той признава, че за запазването на мира в Израил Исус следва да бъде взет под стража и че той е дошъл, за да може, в потвърждение на своето разкаяние, че е вземал участие в такова погрешно движение, и като доказателство за искреното връщане към ученията на Мойсей, да предложи на Синедриона своите услуги, защото той, заедно с началника на стражата, имащ заповед за ареста на Исус, може да направи така, че този човек да може да бъде арестуван тихо и с това напълно да изключи опасността от народни вълнения или необходимостта да се отлага арестът до завършването на Пъската. 1774-7-1925,4 Когато братовчедът замлъкна, той представи Юда, който, приближавайки се към първосвещеника, каза, ще направя всичко, което обеща моят братовчет, но какво сте готови да ми предложите вие за тази услуга? Явно Юда не забеляза изражението на презрение и даже отвращение, което се появи на лицето на жестокия и чтеславен Каефа. Сърцето на Юда прекалено се стремеше към лична слава и жадуваше това удовлетворение, което дава самовъзвеличаването. 1774-8-1926,1 Поглеждайки предателя, Каефа каза, Юда, върви при началника на стражата и се уговори с него да доведеш своя учител при нас днес или утре вечерта, и когато ни го предадеш в ръцете, ще получиш награда за своите услуги. Чувайки това, Юда напусна първосвещениците и управителите и уговори с началника на храмовата стража плана за ареста на Исус. Юда знаеше, че по това време Исус го нямаше в лагера и изобщо не си представяше кога ще се върне той. Затова те се договориха да арестуват Исус следващата вечер, в четвъртък, след като жителите на Йерусалим и пристигналите тук поклонници отидат да си легнат.
1774-1926,2 Юда се върна при своите съратници в лагера, опиянен от отдавна непосещавалите го мечти за величие и слава. Той се беше записал при Исус с надеждата, че някога ще стане велик човек в царството, и накрая разбра, че ново царство, такова, каквото го очакваше той, няма да има. Но той се радваше, че се оказа толкова благоразумен, че да замени своите разочарования, свързани с невъзможността да постигне слава в това ново царство, което и очакваше, за бързо придобиване на почести и награда при стария ред, който, както той сега предполагаше, ще се запази и който, както той беше уверен, щеше унищожи Исус и това, което той олицетворяваше. Последният осъзнат мотив за предателството на Юда разкрива. Страхливата постъпка на егоистичен дезертьор, единствената цел на когото беше да обезопаси и прослави самия себе си независимо от последствията, с които беше изпълнено неговото поведение спрямо учителя и бившите му съратници. 1774-1926,3, но такъв той си беше винаги. Юда отдавна вече бе завладян от своето злостно, упорито, егоистично и мнително съзнание, постепенно натрупвайки в ума си и приемайки в сърцето си тази пропита с ненавист, злонамерена жажда за мъст и предателство. Исус обичаше Юда и му се доверяваше така, както обичаше другите апостоли и им се доверяваше, но и да не възпита в себе си лоялна преданост и не изпита в отговор беззаветна любов. Колко опасно може да стане щеславието, когато се слее с егоизма, а неговата висша мотивация стане по-зловещото и отдавна потискано желание за отмъщение. Колко съкрушително е разочарованието за тези глупци, които, без да свалят очи от призрачните и ефимерни съблазни на времето, са неспособни да видят по-високи и реални постижения, тези непреходни дела, които осъществяват във вечните светове божествените ценности и истинските духовни реалности. Юда жадуваше за светски почести в ума си и постепенно с цялото си сърце заобича своето желание, с ума си останалите апостоли също жадуваха. За такава светска слава, но в душата си обичаха Исус и правеха всичко възможно, за да заобичат истините, на които той ги учеше. 1774-1926,4 По това време Юда не си даваше сметка, че подсъзнателно той критикуваше Исус, откакто Йоан Кръстител беше обезглавен от Ирод. В дълбините на душата си Юда винаги се беше възмущавал от това, че Исус не спаси Йоан. Не забравяйте, че Юда беше ученик на Йоан преди да стане последовател на Исус. И цялото това човешко възмущение и горчиво разочарование, което Юда натрупваше в своята душа, обличайки го в одеждите на ненависта, стана сега органична част от неговото подсъзнание, готово да излезе на повърхността и да го погълне. Още щом той се реши да се лиши от защитното въздействие на своите събратя и едновременно с това стана жертва на хитрите намеци и тънките насмешки на враговете на Исус. Всеки път, когато Юда позволяваше на своите надежди да се издигнат до небесата, а думите или делата на Исус ги разбиваха на парчета, в неговото сърце оставаше белег от горчива обида, тези белези ставаха все повече и повече и скоро сърцето, на което толкова често нанасяха рани, изгуби истинската любов към този, който накара да страда тази благонамерена, но страхлива и егоистична личност. Макар че Юда не разбираше това, той беше страхливец. Затова винаги беше готов да припише на Исус страхливостта като мотива, който толкова често го принуждаваше да се отказва от стремежа към власт или слава, когато, както изглеждаше, нищо не струваше да ги овладее. И всеки смъртен допълнително знае, че любовта, даже когато е истинска, е способна, чрез разочарование, ревност и продължително чувство на обида, в резултат да се превърне в най-истинска ненавист. 1774-1927,1 Най-после първосвещениците и старейшините можеха да въздъхнат с облегчение, получавайки възможността да дишат поспокойно в течение на няколко часа. Сега нямаше нужда да арестуват Исус пред хората, а получавайки като съюзник предателя Юда, те можеха да бъдат уверени, че Исус няма да избегне техния съд, както това вече неведнъж се беше случвало в миналото. 5. Последните беседи. 1775-1927,2 Доколкото всичко това ставаше в сряда, вечерта в лагера премина в общуване. Учителят се опитваше да поободри своите потиснати апостоли, но това беше практически невъзможно. Всичките започнаха да разбират, че се надигат мрачни и тежки събития. Те не се развеселиха, даже когато учителят припомни за наситените със събития и изпълнени с любов години, които прекараха заедно. Исус внимателно разпита апостолите за техните семейства и, гледайки Давид Зеведеев, се осведоми не е ли имало в последно време съобщения от майка му, по-малката му сестра и другите членове на неговото семейство. Давид сведе поглед към краката си, той се бореше да отговори. 1775-2-1927,3 Тази вечер Исус предупреди своите последователи да не разчитат на поддръжка от тълпата.
Той напомни какво им се наложи да изпитат в Галилея, когато отново и отново хорските тълпи с ентусиазъм се устремяваха към тях, а след това със същата страст се отвръщаха от тях и се връщаха към предишната си вяра и живот. И след това той каза: за това вие не трябва да позволявате на огромните тълпи, които ни слушаха в храма и както изглеждаше, вярваха на нашето учение, да ви въвеждат в заблуждение. Тълпата чува истината и вярва повърхностно, с ума си, но малко от тези хора позволяват на думите на истината да пуснат живи корени право в сърцето. Когато дойде истинска беда, вие няма да можете да се надявате на поддръжката на тези, които знаят Евангелието само с ума си и не са го почувствали със своето сърце. Когато управителите на евреите се оговорят за убийството на сина човешки и съвместно нанесат удар, ще видите как тълпата или ще се разбяга в паника, или ще застине в мълчаливо изумление, докато тези заслепени управители водят учителите на Евангелието на екзекуция. А след това, когато ви връхлетят вражда и преследвания, другите, които, както смятате вие, обичат истината, ще бъдат разпръснати, а други ще се отрекат от Евангелието и ще ви изоставят. Някои от тези, които ни бяха много близки, вече са решили да бягат. Днес вие си починахте, готвейки се за времената, които ни предстоят. Затова бъдете бдителни и се молете утре да бъдете по-силни, за да устоите в тези дни, на прага, на които се намираме. 1775-3-1927,4 Атмосферата в лагера беше нажежена до краен предел. Мълчаливи куриери се появяваха и изчезваха, общувайки само с Давид Заведеев. До настъпването на нощта някои вече знаеха, че Лазар спешно е избягал от Витания. След завръщането в лагера Йоан Марк пазеше зловещо мълчание, независимо от това, че прекара целия ден в компанията на учителя. Всички опити да го разпитат ясно показваха, че Исус му е казал да мълчи. 1775-4-1928,1 Даже доброто настроение и необичайната общителност на учителя ги плашеха. Всичките чувстваха неизбежното приближаване на ужасната изолация и съзнаваха, че тя е готова да се стовари върху тях със съкрушителна внезапност и неизбежен ужас. Те смътно усещаха какво ги чака и нито един от тях не се чувстваше готов за това изпитание. Учителят отсъства целия ден, на тях той страшно им беше липсвал. 1775-5-1928,2 За цялото време, чак до смъртния час на учителя, апостолите никога не бяха падали духом така, както тази вечер в сряда. Макар че в четвъртък те се приближиха с още един ден към трагичния петък, при все това той беше с тях и те се справиха по-добре с вълненията от този ден. 1775-6-1928,3 Точно преди полунощ Исус, знаейки, че това ще стане последната нощ, която ще може спокойно да прекара заедно със своето избрано семейство на земята, разпускайки ги да си легнат, каза: идете да си легнете, мои братя, и нека мирът да е с вас, докато се събудим и посрещнем утрешния ден, още един ден за изпълнение на волята на Отеца и за изпитване на радост от осъзнаването на това, че сме Негови синове. Книгата Орантия. Документ 177 части съдържание. Документ 179. Документ 178. Последният ден в лагера. 1780-1929,1 Иисус планираше да прекара този четвъртък, своя последен свободен ден на земята като Божествен син, инкарниран в плът, заедно с апостолите и няколко верни и предани ученици. Тази прекрасна сутрин, малко след закуска, учителят ги отведе в уединено място малко над лагера, където им разкри много нови истини. Макар че в ранните вечерни часове Исус отново беседва с апостолите, тази реч, произнесена в четвъртък сутринта, беше неговото прощално обращение към обединената група апостоли и избрани ученици, както евреи, така и езичници. Присъстваха и 12-те, с изключение на Юда. Петър и няколко други апостоли отбелязаха неговото отсъствие и някои от тях решиха, че Исус го е изпратил в града по работа, вероятно във връзка с предстоящото празнуване на Пъската. Юда се върна в лагера едва в средата на втората половина от деня, малко преди Исус да поведе 12-те в града за участие в тайната вечеря. 1. Беседата за синовството и гражданството. 1781-1929,2 В течение на почти 2 часа Исус беседва с приблизително 50 верни последователи и отговори на много въпроси относно това, как Царството Небесно се съотнася към царствата на този свят, а Богосиновството – към статута на гражданите в земните държави. Заедно с отговорите на Исус на въпроси тази реч може накратко да се изложи на съвременен език последния начин. 1781-1929,3 Материалните църства на този свят нерядко се сблъскват с необходимостта да прибегнат към физическа сила за изпълнение на своите закони и поддържане на реда. В
Царството небесно истински вярващите няма да прибягват към физическа сила. Явявайки се духовно братство на родените в Духа Божии синове, Царството небесно може да се разпространява само със силата на Духа. Това различие в методите засяга отношенията в Царството на вярващите към църствата, основани на светско управление, и не лишава социалните групи вярващи от правата да поддържат реда в своите редове и да дисциплинират непослушните и недостойни членове. 1.7.8.1.3.1929.4 няма нищо несъвместимо между статута на Сина на Божественото царство и статута на гражданин, подчинен на светско или гражданско управление. Задължението на вярващия е да отдава кесаревото кесарю, а Божието – Богу. Между тези две изисквания не може да има никакво противоречие, доколкото едното е материално, а другото – духовно, освен ако не става така, че кесарят да се старае да узурпира прерогативите на Бога и да изисква да му оказват духовна почит и висше поклонение. В такива случаи се поклоняйте само на Бога, опитвайки се да просветите тези заблудили се земни управители и с това да ги доведете също и до признаването на Отеца Небесен. Не оказвайте духовно поклонение на земни управители и не използвайте физическите сили на земни правителства, чието управители могат някога да станат вярващи при съдействието на мисията на Духовното царство. 1.7.8.1.4.1930.1 от гледна точка на прогресиращата цивилизация синовството в Царството Небесно трябва да ви помогне да станете идеални граждани на Царството на този свят, тъй като братството и служенето са крайъгълни камъни на Евангелието за Царството. Зовът на любовта на духовното братство трябва да се окаже ефективен разрушител на подбудите към ненавист, присъща на невярващите й. Воинствени граждани на земните царства. Но тези материалистични, настроени и навежи си, синове никога няма да видят вашата духовна светлина, ако не се приближите до тях плътно с това безкорисно обществено служене, което е естествено следствие от плодовете на духа, появяващи се в жизнения опит на всеки отделен вярващ. 1.7.8.1.5.1930.2 Като смъртни и материални хора, вие действително сте граждани на земните църства и следва да бъдете добри граждани, още повече, че вие се възродихте в духа, ставайки синове на Царството Небесно. На вас, просветените с вяра и освободените духом синове на Небесното царство, лежи двойна отговорност, дълг пред човека и дълг пред Бога, и в същото време вие доброволно приемате върху себе си трето свещено задължение, служене на братството на позналите Бога вярващи. 1.7.8.1.6.1930.3 Не се поклоняйте на своите тленни управители и не използвайте тленна сила за укрепване на духовното царство, но изпълненото с любов служене трябва да стане тази праведна опека, която следва да проявявате както по отношение на вярващите, така и по отношение на невярващите. В Евангелието за царството е заключен могъщият дух на истината и скоро аз ще излея този дух над цялата плът. Плодовете на духа, вашето искрено и любвеобилно служене, са мощен социален лост за възвисяване на пребиваващите в тъмнина народи и този дух на истината ще стане средството, което ще приумножи вашето могъщество. 1.7.8.1.7.1930.4 В своите отношения с неверните граждански управители демонстрирайте мъдрост и прозорливост. Бъдете благоразумни, докажете, че умеете да отстранявате незначителните разногласия и да разрешавате древните спорове. По всички възможни начини, правейки компромис във всичко освен с духовната си преданост към управителите на Вселената, се стремете да живеете в мир с всички хора. Бъдете винаги мъдри като змии, но безобидни като гълъби. 1.7.8.1.8.1930.5 Ставайки просветени синове на царството, вие трябва да станете още по-добри граждани на светската държава. Така и земните управители, повярвали в Евангелието на Небесното царство, трябва да се превърнат в още по-добри управляващи на гражданските дела. Безкорисното служене на човека и разумното поклонение на Бога трябва да направи всички вярващи в царството най-добрите граждани на света, докато високата гражданственост и искрената преданост към светските задължения трябва да направят такива граждани по-отзивчиви към зова на духа, синовството в небесното царство. 1.7.8.1.9.1930.6 Докато земните управители се стремят към религиозна диктатура, вие, вярващите в това Евангелие, можете да очаквате само неприятности, гонения и даже смърт. Но светлината, която вие носите в света, и даже начинът, по който ще страдате и умирате за това Евангелие на царството, рано или късно сами по себе си ще просветят целия свят и ще доведат до постепенно разделяне на политиката и религията. Ще дойде време, когато настойчивата проповед на Евангелието за царството ще донесе на всички народи ново, невиждано освобождение, интелектуална независимост и религиозна свобода. 1.7.8.1.1.0.1931.1 В условията на надигащите се преследвания от страна на тези, които ненавиждат това Евангелие на радост и свобода, вие ще процъфтявате и Евангелието ще преуспява.
но сериозна опасност ви грози в бъдеще, когато повечето от хората ще се отнасят доброжелателно към царството и мнозина от тези, които заемат високо положение, формално ще приемат Евангелието на Небесното царство. Очите се на преданост към царството даже по време на мир и процъфтяване. Не изкушавайте опекунстващите ви ангели и не ги карайте от любов към вас да ви наказват, да ви водят по смутни пътища заради спасението на вашите лесно отклоняващи се души. 1.7.8.1.1.1.1931.2 Помнете, че вие сте изпратени да проповядвате Евангелието на Царството, висшето желание да изпълните волята на Отеца заедно с висшата радост на вероисповедното осъзнаване на богосиновството и не трябва да позволявате на каквото и да е да ви отвлича от преданото изпълнение на единственото задължение. Нека излишъкът от вашата любвеобилна духовна опека, просветеното интелектуално общуване и възвисяващото обществено служене да служи за благото на цялото човечество, но нито едно от тези хуманни деяния, нито всичките те в съвкупност, не трябва да изместват проповядването на Евангелието. Такова велико служене е страничен социален продукт на още по-велико и възвишено служене и преобразувания, ставащи в сърцето на вярващия в духа на истината, и личното осъзнаване, че вярата на родения в духа човек придава увереност в активните приятелски взаимоотношения с вечния Бог. 1.7.8.1.1.2.1931.3 Вие не трябва да се опитвате да разпространявате истината или да утвърждавате праведността за сметка на властта на гражданските правителства или приемане на светски закони. Трябва винаги да се стремите да убедите човешкия ум, но не си и помислейте да го принуждавате. Вие не трябва да забравяте великия закон на човешката справедливост, на който ви учих в позитивна форма. Във всичко постъпвайте с хората така, както искате хората да постъпват с вас. 1.7.8.1.1.3.1931.4 Когато вярващият в царството бива призоваван на гражданска служба, нека той служи като смъртен гражданин, подвластен на своето правителство, макар че такъв вярващ трябва да прояви на своята служба всички обичайни граждански черти, подобрени от духовното просвещение, което е следствие от облагородяващата връзка на разума на тленния човек с пребиваващия в него дух на вечния Бог. Ако невярващият ви превъзхожда като граждански служещ, трябва сериозно да си зададете въпроса, не са ли загинали корените на истината във вашето сърце поради недостиг в него на живата вода на духовното общуване в съвкупност със социалното служене. В течение на целия живот съзнанието за богосиновството трябва да оживява служенето на всеки мъж, жена и дете, които са станали притежатели на толкова мощен стимул за пробуждане на всички вътрешни сили на човешката личност. 1.7.8.1.1.4.1931.5 Вие не трябва да се превръщате в пасивни мистици или неизразителни аскети, не трябва да ставате мечтатели и скиталци, лениво уповаващи се на въображаемото провидение даже за осигуряване на предметите от първа необходимост. Разбира се, вие трябва да бъдете милосърдни към заблудилите се смъртни, търпеливи към невежите хора и сдържани при провокации, но трябва също така да бъдете доблесни борци за праведността, могъщи разпространители. Наистината и енергични проповедници на това Евангелие за царството в най-далечните ъгълчета на земята. 1.7.8.1.1.5.1931.6 Това Евангелие за царството е жива истина. Аз вече ви казах, че той е подобно на закваската в тестото, подобно на синапено зърно, а сега ви заявявам, че той е като семето на живо същество, което от поколение на поколение, оставайки си все същото живо семе, неизменно разкрива себе си в нови проявления и благоприятно се развива в руслата на новото приспособяване към специфичните потребности и условия на всяко следващо поколение. Това откровение, предприето от мен за вас, е живо откровение и аз искам то да носи нужните плодове във всеки индивид и във всяко поколение. Съответствие с законите за духовен прогрес, растеж и адаптивно развитие. От поколение на поколение това Евангелие трябва да открива все по-голяма жизнена сила и да проявява все по-голяма дълбочина на духовно могъщество. Не трябва да се допуска то да се превърне само в свещена памет, само в едно предание за мен и за времето, в което живеем. 1.7.8.1.1.6.1932.1 И не забравяйте, ние не отправихме преки нападки към личността или властта на тези, които седят на мястото на Мойсей, ние само им предложихме новата светлина, която те толкова решително отхвърлиха. Нашата критика се изразяваше само в разобличаването на тяхното духовно предателство спрямо същите тези истини, които те привидно учат и които те привидно охраняват. Ние влязохме в конфликт с тези притежаващи законни правоводачи и общопризнати управители, едва след като те преградиха пътя на проповедта на Евангелието за царството към синовете човешки. Даже сега не ние ги критикуваме, а те търсят нашата гибел. Не забравяйте, че вие сте изпратени в света за проповядване само на благата вест. Не трябва да нападате старите методи, вие трябва умело да слагате закваската на новата истина в средата на старите вярвания. Нека духът на истината върши своята работа.
нека споровете се разгорят, едва след като тези, които ненавиждат истината, ви ги натръпят на сила. Но когато невярващият преднамерено ви напада, без колебание заставайте на решителна защита на истината, която ви е спасила и осветила. 178.1.1.7.1932.2 При всякакви превратности на съдбата винаги се обичайте един друг. Не се беорете с хората, даже с невярващите. Бъдете милосърдни даже към тези, които се отнасят жестоко с вас. Бъдете лоялни граждани, честни работници, достойни за похвала съседи, предани роднини, отзивчиви родители и искрени вярващи в братството на царството на Отеца. И моят дух ще бъде с вас от днес и до края на света. 178.1.1.8.1932.3 Когато Исус завърши своя урок, беше вече почти 1 часа и те веднага се върнаха в лагера, където Давид и неговите другари ги чакаха с обедната трапеза. 2. След обедната трапеза. 178.2.1.1932.4 Малко от слушателите на учителя бяха способни поне отчасти да вникнат в неговото утринно обращение. От всички присъстващи най-много разбраха гърците. Даже 11-те апостоли бяха озадачени от тези намеци за бъдещи политически църства и бъдещи поколения вярващи. Най-преданите последователи на Исус не можаха да съгласуват близкото завършване на неговото земно служение с позоваване на продължаването на евангелските дейности. Някои от тези еврейски вярващи започнаха да усещат приближаването на най-голямата трагедия в историята на Земята, но те не можаха да свържат тази надигаща се катастрофа нито с веселото и безгрижно лично отношение на учителя, нито с неговото утринно обращение, в което той нееднократно се позоваваше на бъдещите дела на Небесното царство, обхващащи огромен отрязък от време и включващи отношения с много последвали светски царства на Земята. 178.2.2.1932.5 Към обед на същия ден всички апостоли и ученици узнаха за спешното бягство на Лазар от Витания. Те започнаха да разбират, че юдейските управители са изпълнени с решимост безпощадно да унищожат Исус и неговото учение. 178.2.3.1932.6 Благодарение на своите тайни агенти, действащи в Йерусалим, Давид Заведеев беше напълно осведомен как се развива планът за ареста и убийството на Исус. На него му беше добре известна ролята, която играеше в този заговор Юда, но той не разкри това на другите апостоли или на някого от учениците. Малко след обяд той все пак отведе Исус встрани и, събирайки кураж, го попита знае ли той, че. Но той не успя да завърши своя въпрос. Хващайки Давид за ръката, учителят го прекъсна с думите, да, знае всичко, Давид, и знам, че ти знаеш. Но внимавай, никому не говори за това. Ти само не се съмнявай в своето собствено сърце, че накрая волята Божия ще възтържествува. 178.2.4.1933.1 Разговорът с Давид беше прекъснат от пристигането на куриер от Филаделфия от Авнер, който съобщаваше, че той е узнал за заговор с цел убийство на Исус и питане следва ли да пристигне в Йерусалим. Куриерът побърза към Филаделфия и Авнер със следното съобщение, продължавай своя труд. Ако те напусна в плът, то това ще бъде, само за да мога да се върна в духа. Аз няма да те изоставя. Ще бъда с теб до края. 178.2.5.1933.2 Приблизително по това време Филип дойде при учителя и попита, учителю, наближава Пасха, къде би желал да приготвим пасхалната трапеза. Чувайки въпроса на Филип, Исус каза, иди за Петър и Йоан и аз ще ви дам указания относно вечерята, която днес ще. Споделим заедно. Що се отнася до Пасхата, то този въпрос вие ще решите сами, след като сме направили това. 178.2.6.1933.3 Когато Юда чу, че учителят обсъжда с Филип тези въпроси, той се приближи, за да подслуша за какво говорят. Но Давид Заведеев, стоящ редом, се приближи до Юда и го въвлече в разговор, а Филип, Петър и Йоан се отместиха встрани, за да поговорят с учителя. 178.2.7.1933.4 Иисус каза на тримата апостоли, незабавно отидете в Йерусалим, влизайки през градските врати, ще срещнете човек, носещ стомна с вода. Той ще заговори с вас и вие ще го последвате. Когато ви въведе в дома, влезте заедно с него и попитайте стопанина на дома, къде е гостната, в която учителят се кани да сподели вечерята заедно с своите апостоли. И след като попитате, стопанинът ще ви поведе нагоре и ще ви покаже голямата горна стая, напълно почистена и приготвена за нас. 178.2.8.1933.5 Когато апостолите влязоха в града, те срещнаха при вратите човека със стомната, те го следваха, докато не дойдоха в дома на Йоан Марк, където бащата на юношата ги посрещна и им показа. Горната стая, приготвена за вечерната трапеза.
1.78.29.1933.6. Всичко това стана възможно в резултат от оговорка между учителя и Йоан Марк ден порано по обед, докато бяха сами в планината. Исус искаше да бъде сигурен, че ще може спокойно да сподели тази последна трапеза със своите апостоли. И предполагайки, че ако Юда узнае порано за мястото на тяхната среща, ще се уговори с враговете на Исус да го хванат там, той тайно се услови с Йоан Марк. Затова Юда узна за мястото на тяхната среща, едва след като по-късно пристигна тук заедно с Исус и другите апостоли. 1.78.2.1.0.1933.7 на Давид Заведеев му предстоеше да обсъди с Юда много въпроси, така че за него не представляваше трудност да попречи на Юда да се прилепи към Петър, Йоан и Филип, към което той така се стремеше. След като Юда предаде на Давид някаква сума пари за храна, Давид каза: Юда, няма ли да бъде по-добре, при днешните обстоятелства, ако ми дадеш малко пари предварително? Като помисли, Юда отговори: да, Давид, мисля, че това ще бъде разумно. Нещо повече, предвид неспокойното положение в Йерусалим, аз смятам, че би било най-добре да предам всички пари на теб. Против учителя се готви заговор и ако с мен се случи нещо, вие няма да се окажете в трудно положение. 1.78.2.1.1934.1 Така Давид получи всички апостолски налични средства и разписки за всички вложени пари. Апостолите узнаха за това едва вечерта на следващия ден. 1.78.2.1.2.1934.2 беше около 4:30, когато тримата апостоли се върнаха и съобщиха на Исус, че всичко е готово за вечерята. Учителят веднага се приготви и поведе своите 12 апостоли по пътеката към пътя за Витания и по-нататък, към Йерусалим. За последен път той излезе на път заедно с всичките 12. 3. На път за града. 1.78.3.1.1934.3 отново стремейки се да избегнат хорските тълпи, преминаващи през Кедронската долина в двете посоки между Гециманската градина и Йерусалим, Исус и 12-те преминаха по западния склон на Елеонската планина и излязоха на пътя, водещ от Витания до града. Когато се приближиха до мястото, където предишната вечер Исус беше останал, за да им разкаже за разрушенията в Йерусалим, те неволно спряха, мълчаливо гледайки града. Тъй като бяха малко подранили и доколкото Исус не искаше да се появява в града преди залез слънце, той каза на своите съратници. 1.78.3.2.1934.4 Седнете и отдъхнете, докато ви разкажа за това, което скоро трябва да стане. През всичките тези години аз живях с вас като с братя, учих ви на истината за Царството Небесно и ви разкрих неговите тайни. И моят отец действително извърши много чудеса във връзка с мисията ми на земята. Всички вие станахте свидетели на това и всеки от вас се приобщи към опита от труда, полаган съвместно с Бога. И вие помните, вече няколко пъти ви предупредих, че скоро трябва да се върна към делата, поръчани ни от моя отец. Аз открито ви казах, че трябва да ви оставя в този свят да продължавате труда за царството. Именно за това ви посветих в планината на Капернаум. Сега трябва да бъдете готови да предадете на другите опита, който придобихте в общуването си с мен. Тъй като отецът ме изпрати в този свят, аз се каня да ви изпратя на път, за да ме представлявате и завършите започнатия от мен труд. 1.78.3.3.1934.5 Спечел се взирате вие в този град, защото помните моите думи за края на Йерусалим. Аз ви предупредих, за да не загинете при неговото разрушаване и вие, защото това би отсрочило възвестяването на Евангелието за царството. По такъв начин ви предупреждавам да бъдете предпазливи и да не се излагате на безсмислена опасност, когато дойдат за Сина човешки. Аз трябва да замина, но вие трябва да останете, за да може когато мен ме няма, да свидетелствате за това Евангелие така, както казах на Лазар, да бяга от гнев човешки, за да може чрез неговия живот хората да познаят славата Божия. Ако отецът желая да си отида, никакви ваши действия няма да могат да попречат на божествения план. Бъдете внимателни, иначе ще загинете и вие. Нека вашите души доблесно защитават Евангелието със силата на духа, но не позволявайте да се впуснат в безразсъдния опит да защитят Сина човешки. Аз не се нуждая от човешка защита, армиите небесни и сега са редом с мен, но аз реших да изпълня волята на моя небесен отец, а за това трябва да се подчиним на това, което така скоро ще ни постигне. 1.78.3.4.1934.6 Когато видите как се разруши този град, не забравяйте, че вие вече сте встъпили във вечния живот на безкрайното служене в постоянно прогресиращото царство небесно и в царството на небесата. Небесни. Трябва да знаете, че във вселената на моя отец и в моята вселена има много обители, където на децата на светлината предстои да познаят градовете, строител на които е Бог, и светове, начинът на живот, в които е праведност и радост в истината.
Аз донесох Царството Небесно тук, на земята, но заявявам, че тези от вас, които чрез вяра влязат в Царството и останат в него благодарение на живото служене на истината, задължително ще се възнесат към небесния свят и ще седнат заедно с мен в духовното царство на нашия Отец. Но преди това трябва да съберете сили и да завършите този труд, който започнахте заедно с мен. Отначало трябва да преминете през много изпитания и да претърпите много незгоди и тези изпитания вече надвиснаха над нас, а когато завършите своя труд на земята, вие, за моя радост, ще дойдете при мен, тъй както аз завърших труда на моя Отец на земята и съм готов да се върна в неговите обятия. 1.7.8.3.5.1935.1 Завършвайки да говори, учителят стана и всичките се спуснаха след него по склона на Елеонската планина в града. Никой от апостолите, освен трима, не знаеше къде отиват, промъквайки се по тесните улички в скъстяващата се тъмнина. Те се промъкваха през тълпата, но никой не ги позна, както и никой не знаеше, че синът човешки за последен път в облика на смъртен щеше да се срещне със своите избрани посланици на царството. Апостолите също не знаеха, че един от тях вече е встъпил в предателски заговор, канейки се да предаде учителя на неговите врагове. 1.7.8.3.6.1935.2 Иоанн Марк ги последва до самия град, а след като влязоха през градските врати, той бързо премина по друга улица, така че когато те стигнаха до мястото, той вече ги чакаше, за да ги приветства в дома на своя баща. Книгата Орантия. Документ 178 части съдържание. Документ 180. Документ 179. Тайната вечеря. 1.7.9.0.1.1936.1 Когато в четвъртък, във втората половина на деня, Филип напомни на учителя за приближаващата се Пасха и го попита как планира да я отпразнува. Той имаше предвид пасхалната вечеря, която трябваше да се състои вечерта на следващия ден, в петък. Обикновено за празнуването на Пасхата започваха да се готвят не по-късно от обед на предишния ден. А доколкото денят за евреите започваше на зале слънце, то това означаваше, че съботната пасхална вечеря трябва да се състои вечерта в петък преди полунощ. 1.7.9.0.2.1936.2 Затова апостолите се губеха в догадки, опитвайки се да разберат изявлението на учителя, че те ще отбелязват Пасхата ден по-рано. Те смятаха, най-малкото някои от тях, че Исус, знаейки за своя предстоящ арест преди пасхалната вечеря в петък вечерта, този четвъртък ги кани на специална вечеря. Други предполагаха, че това ще бъде само особена среща, предшестваща привичното празнуване на Пасхата. 1.7.9.0.3.1936.3 Апостолите знаеха, че Исус и порано е празнувал безкръвна Пасха. Те знаеха, че той никога не участва в жертвоприношенията, предвидени от юдейската религия. Той често ядеше пасхално агънце като гост, но ако домакин беше Исус, на масата никога не се поднасяше агънце. Затова за апостолите нямаше да бъде особена изненада, ако агънце нямаше даже на пасхалната вечеря, и тъй като тази вечеря се състоя ден по-рано, те не придадоха никакво значение на неговото отсъствие. 1.7.9.0.4.1936.4 Поздравявайки се с бащата и майката на Йоан Марк, апостолите веднага се качиха в горната зала, а Исус остана долу, за да поговори с семейството на Марк. 1.7.9.0.5.1936.5 Беше предварително уговорено, че учителят ще празнува този празник насаме със своите апостоли, затова тук нямаше слуги, които да им прислужват на масата. Едно стремежът към предпочитание. 1.7.9.1.1936.6 Когато Йоан Марк изпращаше апостолите горе, те видяха просторна зала, където всичко беше приготвено за вечеря, и забелязаха, че на единия край на масата вече лежат хляб, вино, вода и подправки. Освен частта, на която се намираха хлябът и виното, тази дълга маса беше обръжена с 13 кушетки, каквито поставяха за празнуването на Пъската в състоятелните еврейски домове. 1.7.9.1.2.1936.7 Когато 12-те влязоха в тази горна зала, те веднага зад вратата забелязаха стомна с вода, тасове и кърпи. Приготвени, за да могат да измият своите пръшни крака, но понеже тук нямаше слуги, които да направят това, и поради тази причина, щом Йоан Марк ги остави, апостолите започнаха да се споглеждат и всеки си мислеше, кой ще ни измие краката. И всеки смяташе, че не може да се държи така, че да изглежда слуга на останалите. 1.7.9.1.3.1937.1 Като продължаваха да стоят и размишляват за себе си, те гледаха разположението на местата около масата, обръщайки внимание на повисоката софа за домакина, вдясно от която се намираше една кушетка и 11 други, разположени около масата така, че последната се намираше срещу това почетно място вдясно от домакина.
1.79.1.4.1937,2 Апостолите очакваха, че учителят ще се появи всеки момент, но те се оказаха в затруднено положение, не знаейки следва ли да заемат местата сами или да чакат, докато той дойде и им покаже местата. Докато останалите стояха в нерешителност, Юда се приближи към почетното място отляво на домакина и даде да се разбере, че се кани да заеме тази кушетка като привилегирован гост. Тази постъпка на Юда веднага предизвика ожесточен спор сред останалите апостоли. Юда не беше успял да си присвои почетното място, когато Йоан Зеведеев се настани на второто от привилегированите места вдясно от домакина. Узурпирането на най-добрите места от Юда и Йоан доведе Симон Петър в такава ярост, че под сърдитите погледи на останалите той демонстративно заобиколи масата и зае място на най-далечната последна кушетка, противоположна на тази, която си избра Йоан Зеведеев. Доколкото другите заеха високите места, Петър реши да избере най-ниското и той постъпи така не само в знак на протест. Против недостойната гордост на своите събратя, но и с надеждата, че Исус, влизайки и виждайки го на най-малко почетното място, ще го покани да заеме по-почетно място и ще измести този, който си е позволил да си присвои тази чест. 1.79.1.5.1937.3 След като по такъв начин бяха заети най-първата и най-последната кушетки, останалите апостоли също си избраха места, едни поблизо до Юда, други поблизо до Петър, докато всички се настаниха край масата. Те се разположиха около подковообразната маса на тези кушетки в следния ред, вдясно от учителя, Йоан, отляво, Юда, Симон Зилот, Матей, Яков Зеведеев, Андрей, близнаците Алфееви, Филип, Натанаил, Тома и Симон Петър. 1.79.1.6.1937.4 Всичките се събраха, за да отдадат дължимото, поне в духа на обичая, съществувал още преди Мойсей и отнесен към онези времена, когато техните бащи бяха роби в Египет. Тази вечерна трапеза беше тяхното последно виждане с Исус, но даже такъв тържествен случай не попречи на апостолите, следвайки Юда, отново да се поддадат на своите стари пристрастия към почестите, привилегиите и самовъзвеличаването. 1.79.1.7.1937.5 Когато на вратата се показа учителят, те още продължаваха гръмки и сърдити взаимни обвинения. Исус за миг спря на вратата и неговото лице постепенно прие разочаровано изражение. Без да каже нищо, той се отправи към своето място, без да се намесва в реда на тяхното разположение край масата. 1.79.1.8.1937.6 Те бяха готови да пристъпят към вечерята, но краката им оставаха неизмити и те пребиваваха далеч не в най-приятното. Разположение на духа. При появата на учителя те все още обменяха неласкави забележки, а да не говорим за мислите на тези от тях, които не си позволяваха да изразяват на глас своите чувства. 2. Началото на вечерята. 1.79.2.1.1937.7 Когато учителят зае своето място, за известно време се възцари тишина. Исус ги огледа и, снемайки напрежението с усмивка, каза, много бих искал да посрещна тази пъска заедно с вас. Искаше ми се още веднъж, преди моите мъчения, да вечерям с вас. Разбирайки, че моето време е дошло, аз се уговорих да вечерям заедно с вас тази вечер, защото що се отнася до утрешния ден, то всички ние сме в ръцете на Отеца, чиято воля дойдох да изпълня. Следващия път аз ще седя на масата с вас вече в това царство, което ще ми даде моят Отец, когато завърша това, заради което той ме изпрати в този свят. 1.79.2.2.1938.1 След като апостолите смесиха вино с вода, те предадоха чашата на Исус, който, вземайки я от ръцете на Тадей и държейки я в ръце, възнесе благодарствена молитва. Завършвайки възнасенето на молитвата, Исус каза, вземете тази чаша и си я разделете помежду си, и когато пиете от нея, замислете се за това, че аз вече няма да вкусвам заедно с вас плода на лозата, защото това е нашата последна вечеря. Следващия път ние ще се съберем на съвместна трапеза вече в бъдещото царство. 1.79.2.3.1938.2 Иисус се обърна към апостолите с такива думи, защото знаеше, че неговият час е ударил. Той разбираше, че е дошло време да се завръща при Отеца и че неговият труд на земята е към края си. Учителят знаеше, че е разкрил любовта на Отеца на земята и е демонстрирал на човечеството неговото милосърдие, и че е извършил всичко, за което е дошъл в този свят, чак до получаването на цялото могъщество и власт на небето и на земята. По същия начин той знаеше, че Юда Искариот окончателно е решил да го предаде през тази нощ в ръцете на враговете. Прекрасно разбираше, че подлото предателство ще се извърши от Юда, но разбираше също, че то радва Луцифер, Сатаната и княза на тъмнината Калигастия.
Но той не се боеше от тези, които се стремяха към неговото духовно падение, както и от тези, които търсеха неговата физическа смърт. Учителя го безпокоеше само едно – безопасността и спасението на неговите избрани последователи. И затова, изцяло съзнавайки, че предадената му от отеца власт ще се разпространи над всичко, учителят се приготви да пресъздаде притчата за братската любов. Три – умиването на краката на апостолите. 1.79.3.1.1938.3 по еврейски обичай след първата пасхална чаша домакинът ставаше от масата и си измиваше ръцете. По-късно, по време на яденето и след втората чаша, гостите също ставаха и си измиваха ръцете. Доколкото апостолите знаеха, че техният учител никога не съблюдава това ритуално умиване на ръцете, те с огромен интерес чакаха какво се кани да направи той, когато, изпивайки своята първа чаша, Иисус стана от масата и мълчаливо отиде до вратата. Където се намираха стомните с вода, тасовете и кърпите. Тяхното любопитство се смени с изумление, когато видяха, че учителят снема връхната си дреха, слага кърпата на пояса си и започва да налива вода в един от тасовете. Представете си степента на удивление на тези 12 човека, наскоро отказали се да умият един на друг краката си и впуснали се в продължителни и недостойни препирни по повод почетните места край масата, когато видяха, че той обиколи свободния край на масата, приближи се към най-далечното място на пира, където лежеше Симон Петър, и навеждайки се подобно на слуга, се канеше да умие краката на Симон. Когато учителят застана на колене, всичките 12 като един се надигнаха, даже предателят Юда за миг дотолкова забрави за своя позор, че скочи заедно с другите апостоли в израз на недоумение, уважение и пределно изумление. 1.79.3.2.1938.4 Симон Петър стоеше, вглеждайки се в обърнатото към него отдолу лице на учителя. Исус нищо не каза, нямаше нужда от това. Неговата поза красноречиво свидетелстваше, че той се кани да умие краката на Симон Петър. Независимо от своите човешки недостатъци, Петър обичаше учителя. Този галилейски рибар беше първият човек, който с цялото си сърце повярва в божествеността на Исус и заяви пред хората за своята дълбока вяра. От тогава Петър никога истински не се съмняваше в божествената същност на учителя. Доколкото Петър се покланяше на Исус и го почиташе в своето сърце, не е чудно, че на него му беше неприятно да вижда как Исус се е навел пред него в позата на покорен слуга и подобно на роб предлагаше да му умие краката. Когато Петър дойде на себе си. Дотолкова, че можа да се обърне към учителя, той изрази чувствата, които изпълваха сърцата на всичките му събратя. 1.79.3.3.1939.1 След няколко мига Петър, справяйки се със своето най-силно смущение, каза: «Учителю, нима ти наистина се каниш да ми умиеш краката?» Гледайки Петър в очите, Исус отговори: «Може би ти не съзнаваш напълно това, което се каня да направя, но в последствие ще разбереш смисъла на всички тези неща». Тогава Симон Петър, въздъхвайки дълбоко, възкликна: «Учителю, ти никога няма да ми умиеш краката». И всеки от апостолите одобрително кимна, решително поддържайки изявлението на Петър, не желаещ да позволи на Исус да се унижава пред тях. 1.79.3.4.1939.2 Даже сърцето на Юда Искариот отначало беше трубнато от тази вълнуваща и необичайна сцена, но, оценявайки видяното със своят щастлъвен разсъдък, той стигна до извода, че този жест на смирение е станал само поредното и убедително потвърждение за отсъствието в Исус на качествата, необходими за избавителна Израил, и че той, Юда, е бил прав, решавайки да предаде делото на учителя. 1.79.3.5.1939.3 Затаили дъх, те стояха поразени от видяното и Исус каза: «Петре, аз заявявам, че ако не умия твоите крака, ти ще останеш непричастен към мен в това, което се каня да изпълня». Чувайки това изявление, усилено от факта, че Исус продължаваше да стои на колене в краката му, Петър взе едно от тези решения, които се отличаваха със сляпо послушание спрямо волята на уважаван и любим човек. Когато Симон Петър започна да се досеща, че в това символично служене е заключен някакъв смисъл, определящ бъдещата връзка с труда на учителя, той не само се съгласи Исус да му умие краката, но и със свойствения му буен маниер възкликна: «Тогава, учителю, умий не само моите крака, но и ръцете и главата ми». 1.79.3.6.1939.4 Преди да започне да умива краката на Симон Петър, учителят каза: «На този, който е вече чист, трябва да умие само краката. Вие, седящите днес с мен, сте чисти, но не всички. Но пръхта по вашите крака трябваше да бъде измита, преди да седнете на трапезата с мен. И освен това бих искал да изпълня тази своя служба под формата на притча, поясняваща значението на новата заповед, която сега ви давам». 1.79.3.7.1939.5 По такъв начин учителят заобиколи масата и в тишина уми краката на своите 12 апостоли, без да пропусне Юда.
Завършвайки умиването на краката на 12-те, Исус наметна хитона, върна се на мястото на стопанина и обхождайки с очи обезкуражените апостоли, каза. 179.3.8.1939.6 Разбирате ли какво направих за вас? Вие ме наричате учител и сте прави, защото това е така. Така ако аз, вашият учител, съм ви умил краката, то защо вие не искахте да си умиете един на друг краката? Какъв урок следва да извлечете от тази притча, където учителят с такава готовност оказва услугата, която неговите братя не пожелаха да окажат един на друг? Истина, истина ви казвам, слугата не е по-велик от своя стопанин, и този, когато са изпратили да изпълни поръчение, не е по-високо от този, който го е изпратил. Вие видяхте как служех аз в преживение заедно с вас живот и благословени са тези от вас, на които им стига благодатното мъжество, за да служат така. Но... Защо така бавно усвоявате това, че тайната на величието в духовното царство се различава от методите на силата в материалния свят? 179.3.9.1940.1 Когато влязох в тази зала, вие бяхте удовлетворени от своя горд отказ да измиете взаимно краката си. Беше ви нужно непременно да се впуснете в пререкания кой да заеме почетните места на моята маса. Такива почести търсят фарисеите и децата на този свят, но подобно поведение е недостойно за посланиците на Небесното царство. Нима не знаете, че на моята маса не може да има привилегировани места. Нима не разбирате, че обичам всеки от вас така, както и останалите. Нима не знаете, че най-близкото до мен място, в смисъла, който влагат в това хората, може нищо да не говори за вашето положение в Царството Небесно. Знаете, че царете на езичниците господстват над своите подчинени, а тези, които се ползват от тази власт, понякога се наричат благодетели. Но не така ще бъде в Царството Небесно. Нека най-главният от вас бъде като най-младия, а този, който управлява, нека бъде подобен на този, който прислужва. Защото кой е по-важен, този, който е на масата, или този, който прислужва? Нима обикновено не се смята, че по-важен е този, който е на масата. Но виждате, че аз съм сред вас, както този, който прислужва. И ако желаете да станете заедно с мен слуги в изпълнението на волята на Отеца и в бъдещото царство да бъдете с мен в могъщество, продължавайте да изпълнявате волята на Отеца в бъдещата слава. 179.3.1940.2 Когато Исус замлъкна, близнаците Алфееви подадоха хляба и виното заедно с горчивите подправки и пестила от сухи плодове за следващо блюдо на тайната вечеря. 4. Последното обращение към предателя. 179.4.1.1940.3 В течение на няколко минути апостолите ядоха мълчаливо, но скоро под влиянието на доброто настроение на учителите започнаха да си говорят един с друг. Измина съвсем малко време и храненето вече протичаше така, сякаш не беше станало нищо необичайно, което да може да попречи на атмосферата на радост и всеобщо единение в тази необичайна вечер. С изминаването на известно време, приблизително в средата на втората смяна на естията, Иисус каза, аз вече ви казвах колко голямо беше моето желание да споделя с вас тази вечеря и знаейки за заговора на силите на тъмата, поставили си за цел да убият сина човешки, реших да се срещна с вас в тази тайна зала един ден преди Пъската, защото утре вечер по това време вече няма да съм с вас. Аз неведнъж съм ви казвал, че трябва да се върна при Отеца. Моето време дойде, но не беше необходимо един от вас да ме предаде на враговете ми. 179.4.2.1940.4 Чувайки това, 12-те, вече в значителна степен. Избавени от своята самонадеяност и самоувереност след притчата за умиването на краката и последвалата след нея беседа, започнаха обезкуражено да се споглеждат и неуверено да питат, аз ли съм? И когато всеки от тях зададе този въпрос, Иисус каза, макар че на мен ми е необходимо да се върна при Отеца, за изпълнението на Неговата воля не беше необходимо един от вас да стане предател. Ето плодовете от затаяното зло в сърцето на този, който не можа да заобича истината с цялата си душа. Колко коварна е интелектуалната гордост, която предшества духовното падение. Този, който много години беше мой приятел, който и сега еде моя хляб, ще бъде готов да ме предаде, макар че сега спуска ръката си заедно с мен в блюдото. 179.4.3.1940.5 След тези думи всички започнаха да питат отново, аз ли съм? И когато Юда, седящ от лявата страна на своя учител, отново попита, аз ли съм Иисус, като потопи хляб в блюдото с тревите, го предаде на Юда с думите, ти сам го каза. Но другите не чуха това, което Иисус каза на Юда. Йоан, легнал от дясната страна, се наклони към учителя и попита, кой е това? Ние трябва да знаем кой се оказа недостоен за доверието. Иисус отвърна, аз вече ви казах, този, на когото предадох натопения зълък хляб. Но това, че стопанинът предаде парченце на топен хляб на седящия от лявата си страна, беше толкова естествено, че никой от тях не обърна внимание на това,
макар че изявлението на учителя беше напълно недвусмислено. Юда мъчително разбираше, че думите на учителя имат отношение към неговата постъпка и започна да се опасява, че неговите братя сега също ще узнаят за предателството му. 1794-1941-1, крайно развълнуван от казаното, Петър се наведе през масата и се обърна към Йоан, попитай го кой е това, а ако вече ти го е казал, съобщи ми кой е предателят. 1794-5-1941-2, Иисус прекъсна тяхното шепнене, казвайки на мен ни. Е тъжно, че това злодеяние стана възможно, и чак до този час се надявах, че силата на истината ще възтържествува над ковърството на злото, но такива победи са невъзможни без тази вяра, която е присъща за искрената любов към истината. Нямаше да започна да ви разказвам за това тук, на нашата последна вечеря, но искам да ви предупредя за бъдещите страдания и така да ви подготвя за това, което надвисва над нас. Разказах ви за това, защото искам след моето заминаване да си спомните, че съм знаел за всички тези престъпни замисли и предварително съм ви предупредил, че ще бъда предаден. И прави всичко това, само за да ви дам сила пред изкушенията и изпитанията, на прага на които стоим. 1794-6-1941-3, след това Иисус се наклони към Юда и каза, това, което си решил да направиш, направи го по-скоро. Като чу тези думи, Юда стана от масата и бързо излезе от стаята, отивайки в нощта да изпълни това, което бе решил да направи. Когато останалите апостоли видяха, че Юда, изслушвайки Исус, бързо излезе, те помислиха, че е отишъл да докупи нещо за вечерята или да изпълни някакво друго поръчение на учителя, защото предполагаха, че още е ковчежник. 1794-7-1941-4, сега Исус знаеше, че никой няма да може да удържи Юда от предателство. Той започна с 12, сега му останаха 11. Сам избра шестима от тези апостоли и макар че Юда се отнасяше към тези, които избраха първозваните апостоли, при все това учителят го прие и чак до този час правеше всичко възможно, за да го оправдае или спаси така, както той се трудеше в името на мира и спасението на останалите. 1794-8-1941-5, тази вечеря, преминала в атмосфера на нежност и топлина, стана последното възвание на Исус към предаващия го Юда, но то се оказа безрезултатно. Ако любовта е умряла, то даже най-тактичното и най-доброжелателно предупреждение като правило само усилва ненависта и възпламенява престъпното намерение да се доведе егоистичният замисъл до край. 5. Учредяването на възпоменателната вечеря. 1795-1941-6, когато на Исус подадоха третата чаша с вино, чашата на благословението, той стана от кушетката и вземайки чашата в ръка, я благослови с думите, нека всеки от вас вземе тази чаша и я изпие. Тя ще бъде чашата на моето възпоменание. Тази чаша, чашата на благословението на новия завет на милосърдието и истината. Тя ще стане за вас символ на посвещението и служенето на Божествения дух на истината. Следващия път аз ще пия тази чаша заедно с вас вече в нов облик във вечното царство на Отеца. 1795-2-1942-1, чувствайки, че става нещо изключително, всички апостоли в пълна тишина, с дълбоко благоговение пиха от тази чаша на благословението. Старата пасха отбелязваше освобождението на техните бащи от националното робство и придобиването на лична свобода, сега учителят учредяваше новата възпоменателна вечеря, символ на новото избавление на поробения индивид от оковите на обредността и егоизма и придобиването на духовна радост, присъщана. Братството и дружбата на освободените в духа синове на живия Бог. 1795-3-1942-2, когато свършиха да пият от тази нова възпоменателна чаша, учителят взе хляб и, възнасяйки благодарствена молитва, го разчупи. Като им заръча да си предават хляба един другиму, той каза, вземете този възпоменателен хляб и го изяще. Казвал съм ви, че аз съм хлябът на живота. И този хляб на живота е обединеният живот на Отеца и Сина в един дар. Словото на Отеца, изразено в Сина, действително е хлябът на живота. Разделяйки възпоменателния хляб. Символ на живото слово на истината, въплътено в образа на смърт на плът, всички седнаха. 1795-4-1942-3, учредявайки тази възпоменателна вечеря, учителят както обикновено прибегна към притчи и символи. Той се възползва от символите, защото искаше да разкрие някои велики духовни истини така, че на неговите последователи да бъде трудно да припишат на думите му строго определени тълкувания и точен смисъл. По такъв начин той се стремеше да не даде на последващите поколения възможност да правят точни интерпретации на неговото учение и да скуват духовното му значение с мъртвите вериги на традициите и догмите.
Учредявайки единствената церемония на причастието, свързана с цялата мисия на неговия живот, Исус всячески се стараеше да подскаже значенията, без да обвързва себе си с точни определения. Той не желаеше да унищожава индивидуалната представа за божественото общуване, учредявайки точна форма, не желаеше той и да ограничава духовното въображение на вярващия, стеснявайки го с формалности. Обратно, той се опитваше да придаде на възродената душа на човека радостни крила на нова и спасителна духовна свобода. 1795-1942,4 Независимо от опита на учителя да учреди това ново възпоменателно причастие в изминалите от тогава векове, неговите последователи се погрижиха да попречат на изпълнението на това недвусмислено желание. Неговият обикновен духовен символизъм на тази последна вечер в плът беше подложен на точни интерпретации и сведен до почти математическата строгост на готовите формули. Нито едно учение на Исус не беше подлагано на такова канонизиращо въздействие на традициите, както това. 1795-6-1942,5 Ако участниците в тази възпоменателна вечеря вярват в Сина и познават Бога, то на тях не им е нужно да свързват нейната символика с наивните човешки заблуди относно значението на божественото присъствие, защото във всички такива случаи учителят действително присъства. Възпоменателната вечеря е символична среща на вярващия с Михаил. Когато придобиете подобна духовна възприемчивост, вие действително усещате присъствието на Сина и Неговият дух общува с пребиваващата във вас частица от Неговия Отец. 1795-7-1942,6 За кратко време те се замислиха, след което Исус продължи, изпълнявайки това, спомнете си живота, преживян от мен на земята сред вас, и се радвайте, че аз се каня да продължавам да живея на земята заедно с вас и да служа чрез вас. Като индивиди не спорете помежду си за това, кой от вас е по-голям. Бъдете всички като братя. А когато царството се разшири и обхване големи групи вярващи, вие също така следва да се въздържате от спорове за величието или привилегиите между такива групи. 1795-8-1943,1 Това велико събитие стана в горната стая в дома на един от приятелите им. Нито вечерята, нито думът имаха някакво отношение към свещената церемония или обредното освещаване. Възпоменателната трапеза беше учредена без съгласието на духовенството. 1795-9-1943,2 Учредявайки тази възпоменателна вечеря, Иисус каза на апостолите, «Всеки път, когато се събирате на такава вечеря, правете това в памет за мен. И поменавайки ме, отначало се обърнете в. Мислите си към моя живот в плът, спомнете си, че някога бях с вас, а. След това с очите на вярата прозрете, че някога ще вечеряте с мен във вечното царство на Отеца. Ето новата пасха, която ви оставям, паметта за моя посвещенчески живот, словото на вечната истина, както и за моята любов към вас, изливането на моя дух на истината над цялата плът. 1795-10-1943,3 В знак на завършване празнуването на старата, но безкръвна пасха, в ознаменуване на въвеждането на новата възпоменателна вечеря, те всички заедно изпълниха 117-ти псалом. Книгата Орантия. Документ 179 части съдържание. Документ 181. Документ 180. Прощалната реч. 1800-01-1944,1 Изпявайки псалума при завършването на тайната вечеря, апостолите решиха, че Исус се кани веднага да се върне в лагера, но учителят със знак ги накара да седнат и каза 1800-02-1944,2 Вие добре помните как ви изпратих на път без пари или кисия и даже ви съветвах да не вземате със себе си допълнителни дрехи. И всички вие помните, че нямахте нужда от нищо. Но сега ви чакат смутни времена. Не можете повече да разчитате на добрата воля на хората. От днес нека този, който има кесия, да я взема със себе си. Тръгвайки по света да възвестявате това евангелие, вземайте такива мерки за самоосигуряване, каквито смятате за нужни. Аз дойдох да дам мир, но той няма да настъпи веднага. 1800-03-1944,3 Дойде време да се прослави Синът човешки и Отецът ще бъде прославен в мен. Приятели мои, малко ми остана да бъда с вас. Скоро ще ме търсите, но няма да ме намерите, защото ще отида на място, където вие все още не можете да дойдете. Но когато завършите своя труд на земята, както завърших своя труд аз, вие ще дойдете при мен така, както аз днес се готвя да се отправя към моя Отец. Ще мине съвсем малко време и ще ви напусна, вие няма да ме видите повече на земята, но всички ще ме видите в бъдещия век, възнасяйки се в царството, дадено ми от моя Отец. Едно новата заповед.
1844,4, след кратко непринудено общуване Исус стана и каза: когато казах пред вас притча, изразяваща готовността да служите един на друг, която трябва да имате, аз казах, че искам да ви дам нова заповед. И бих желал да направя това сега преди да ви напусна. Вие добре помните заповедта, която повелява да се обичате един друг, да обичате своите ближни като самите себе си. Но аз не съм напълно удовлетворен даже от такава искрена преданост от страна на моите деца. Бих искал вашите постъпки да бъдат изпълнени с още повече любов в царството на вярващото братство. И затова ви давам нова заповед, обичайте се така, както ви обичах аз. И по това всички хора ще познават, че сте мои ученици, ако се обичате един другиго с такава любов. 1844,5, давайки тази нова заповед, аз не стоварвам ново бреме на душите ви, обратно, давам ви нова радост и възможност да познаете ново щастие, да изпитате наслаждение от посвещаването. На другите хора на любовта в своите сърца. Независимо от външните. Мъки аз скоро ще изпитам висша радост, посвещавайки своята любов на вас и вашите смъртни събратя. 1804,6, призовавайки ви да се обичате един друг, както аз ви обичах, аз ви показвам висшата мяра на истинската любов, защото няма по-голяма любов от тази, при която човекът е готов да даде за приятелите си своя живот. А вие сте мои приятели и ще останете такива, ако само пожелаете да изпълните това, на което ви учих. Вие ме наричахте господар, мастър, англ, учител, господар, бъпър, но аз не ви наричам слуги. Ако само се обичате един другиго, както ви обичам аз, вие ще бъдете мои приятели и аз вечно ще ви говоря за това, което ми разкрива Отецът. 1804,1945,1, не само вие избрахте мен, но и аз избрах вас, защото ви повелих да носите в света плодовете на изпълненото с любов служене на своите събратя така, както аз живях сред вас и ви разкривах Отеца. И Отецът и аз ще се трудим с вас и вие ще изпитате божествената пълнота на радостта, ако само се подчините на моята повеля да се обичате един другиго, както ви обичах аз. 1804,5, ако искате да споделите радостта на учителя, вие трябва да споделите неговата любов. А да бъдете причастни към неговата любов, означава, че вие сте били причастни към неговото служение. Такъв опит на любовта не ви освобождава от трудностите на този свят, той не създава нов свят, а напълно определено прави стария свят нов. 1804,3, запомнете, Иисус изисква преданост, а не жертви. Съзнанието на жертвата подразбира отсъствието на това беззаветно чувство, което би могло да превърне подобно любвеобилно служене във висша радост. Идеята за дълга говори за наклонности на слуги, такива хора са лишени от възхитителното наслаждение, което възниква. При оказването на дружеска услуга. Импулсът на дружбата превъзхожда всички убеждения, присъщи на дълга, а услугата, оказана един на друг, никога не може да се нарече жертва. Иисус учеше апостолите, че те са синове Божии. Той ги наричаше братя, а сега, преди да ги напусне, той ги нарича приятели. 2. Лозата и нейните клонки. 1804,4, след това Иисус стана и продължи да учи своите апостоли. Аз съм истинската, даваща вино лоза, а моят Отец е стопанинът. Аз съм даващата вино лоза, а вие сте клонките. И Отецът изисква от мен само едно, вие да дадете много плодове. Лозата се подрязва, само за да могат нейните клонки да носят още повече плодове. Всяка моя клонка, не носеща плодове, Отецът ще отсече. Всяка носеща плодове клонка Отецът ще очисти, за да може тя да донесе още повече плодове. Вие вече се очистихте чрез моето слово, но трябва и занапред да останете чисти. Трябва да пребъдете в мен, а аз ще пребъда във вас, клонката изсъхва, когато бъде отделена от лозата. Както може клонката да не носи плодове, ако не пребивава в лозата, така и вие не можете да донесете плодовете на любвеобилното служене, без да пребивавате в мен. Помнете, аз съм истинската лоза, а вие – живите клонки. Този, който живее в мен и в когото живея аз, ще донесе обилни плодове на духа и ще изпита висша радост, носейки тези духовни плодове. Ако вие запазите тази жива духовна връзка с мен, ще донесете обилни плодове. Ако вие пребъдете в мен и моите думи пребъдат във вас, ще можете свободно да общувате с мен и тогава моят жив дух ще може да се влее във вас дотолкова, че вие ще бъдете в правото си да искате всичко, което пожелае моят жив дух, и да правите всичко това с увереността, че Отецът ще удовлетвори нашата молба. Отецът придобива слава, когато лозата има много живи клонки и всяка от тях донася много плодове. И когато светът види тези носещи плодове клонки, моите приятели, които се обичат един други го така,
както ги обичах аз, всички хора ще знаят, че вие наистина сте мои ученици. 1802-2945,5, както отецът е обичал и обича мен, така и аз съм обичал и обичам вас. Живейте в моята любов, както аз живея в любовта на отеца. Ако бъдете верни на моето учение, ще пребъдете в моята любов така, както аз спазих думата, дадена на отеца, и извечно пребивавам в неговата любов. 1802-3-1946,1 Евреите отдавна учеха, че Месията ще бъде клонка отдаваща винолоза на предците на Давид, в памет за това древно. Учение голям герб, грозде надаваща винолоза, украсяваше входа на двореца на Ирод. Всички апостоли си спомниха за това, когато тази вечер учителят беседваше с тях в горната стая. 1802-4-1946,2 Но последвалите тълкувания на това, което подразбираше учителят, говорейки за молитвата, доведоха до крайно прискърбени последствия. Ученията на Исус не биха предизвиквали особени затруднения, ако неговите слушатели в точност бяха запомнили, а по-късно точно записали, неговите думи. Но писменото свидетелство беше съставено по такъв начин, че вярващите започнаха да разглеждат молитвата, възнасяна в името на Исус, като вид висше вълшебство и да смятат, че могат да получат от Отеца всичко, което пожелаят. Векове наред вярата на искрените души продължи да се разбива в този препъни камък. Кога вярващите по цял свят ще разберат, че молитвата не е начин за постигане на своите цели, а представлява план за избрания Божий път, опит за постигане и изпълнение на волята на Отеца? Абсолютно вярно е, че когато вашата воля изцяло съвпада с Неговата воля, вие можете да искате всичко, което е замислено от такъв съюз на волеви начала, и то ще ви бъде дадено. И такъв съюз на волевите начала се осъществява от Исус и чрез Него така, както даващата винолоза се влива в живите клонки и строи чрез тях. 1802-5-1946,3 Ако божественото и човешко начала са свързани едно с друго с жива връзка и ако човешкото начало се обръща с неразумни и невежи молитви, молейки за егоистични удобства и чтеславни достижения, възможен е само един божествен отговор, по-обилно. Плодоносене на духа на стеблата на живите клонки. Ако клонката на лозата е жива, възможен е само един отговор на всичките прошения, по-обилно плодоносене. Фактически клонката съществува само за една цел и е способна да прави само едно, да носи плодове, да дава грозде. Така и истински вярващият съществува, само за да носи плодовете на духа, да обича хората така, както го обича Бог, а това значи, че ние трябва да се обичаме един други го така, както ни обичаше Исус. 1802-6-1946,4 И когато отецът възлага на лозата своята дисциплинираща ръка, това се прави с любов, за да може клонките да носят плод обилно. И мъдрият лозър отсича само мъртвите и безплодни клонки. 1802-7-1946,5 На Исус беше изключително трудно да доведе дори своите апостоли до разбирането на това, че молитвата е функция на родените в духа вярващи в царството, където господства духът. 3. Враждебността на света. 1803-1-1946,6 Единадесетте апостоли още не бяха успели да обсъдят беседата за даващата винолоза и клонките, когато учителят, показвайки, че желая да продължи своето обращение, и разбирайки, че му остава малко време, каза, когато ви напусна, нека враждебността на света да не ви обезкуражава. Не унивайте и тогава, когато малодушните вярващи се отвърнат от вас и се присъединят към враговете на царството. Ако светът ви ненавижда, спомнете си, че той ме ненавиждаше още преди да възненавиди вас. Ако бяхте от този свят, светът щеше да ви обича като свой, но доколкото вие не сте от този свят, светът отказва да ви обича. Вие живеете в този свят, но вашият живот не трябва да бъде живот от този свят. Аз ви избрах от света, за да представлявате духа на друг свят, даже на света, от който бяхте избрани. Но винаги помнете думите, които вече ви казах, слугата не е повече от своя господар. Ако те се осмеляват да преследват мен, ще преследват и вас. Ако моите думи оскърбяват невярващите, той. Вашите думи ще оскърбяват нечестивците. И всичко това те ще правят с вас поради това, че те не вярват нито в мен, нито в този, който ме изпрати, затова вие много ще пострадате заради моето евангелие. Но когато търпите тези злополучия, спомнете си, че аз също пострадах преди вас в името на това евангелие за небесното царство. 1802-3-2-1947,1 Много от тези, които ви нападат, не познават небесната светлина, но това не може да се каже за тези, които ни преследват сега. Ако ние не ги учехме на истината, те можеха да свършат много странни неща и да не бъдат осъдени, но сега, когато познаха светлината и си позволиха да я отхвърлят, за тяхното отношение няма оправдание.
Ненавиждащият мен ненавижда и моя отец. Иначе не може и да бъде светлината, спасяваща приемащия я, може само да осъди този, който съзнателно я отхвърля. А какво направих аз за тези хора, за да пробудя толкова яростна ненавист? Нищо, аз само им предложих приятелство на земята и спасение на небето. Но нима не сте чели в писанията, и те ме възненавидяха без причина. 1.8.0.3.3.1947.2, но аз няма да ви оставя сами в този свят. Скоро след моето заминаване ще изпратя при вас духовен помощник. С вас ще бъде този, който заеме своето място сред вас, който ще продължи да ви учи по пътя на истината и който ще ви утешава. 1.8.0.3.4.1947.3, нека не се смущават вашите сърца. Вие ще се върнете в Бога, продължавайте да вярвате и в мен. Макар че аз трябва да ви напусна, няма да бъда далеч от вас. Вече ви казах, че във вселената на моя отец има много обители. Ако това не беше така, аз нямаше толкова пъти да ви говоря за тях. Каня се да се върна в тези светове на светлината, небесните обители на отеца, където някога ще се възнесете и вие. От тези места аз дойдох в този свят и близък е часът, когато трябва да се върна в небесните сфери, за да продължа труда на отеца. 1.8.0.3.5.1947.4 По такъв начин, щом отида преди вас в небесното царство на отеца, аз непременно ще изпратя за вас, за да можете да бъдете с мен на тези места, които бяха приготвени за смъртните Божии синове преди да се появи този свят. Макар че трябва да ви напусна, аз ще присъствам с вас в духа и някога вие самите ще се окажете в моето общество, когато се възнесете при мен в моята вселена, както аз се готвя да се възнеса при моя отец в неговата голяма вселена. И това, което ви казах, е вярно и вечно, макар да не разбирате всичко казано. Аз отивам при отеца и макар че не можете да ме последвате сега, вие със сигурност ще направите това в бъдещите векове. 1.8.0.3.6.1947.5 Когато Исус седна, Тома стана и каза: Учителю, ние не знаем къде отиваш ти, затова, разбира се, не знаем пътя. Но ние ще те последваме още тази вечер, ако ни покажеш пътя. 1.8.0.3.7.1947.6 И слушвайки Тома, Исус каза: Тома, аз съм пътят. Истината и животът. Само чрез мен човекът е способен да дойде при Отеца. Всеки, който намира Отеца, отначало намира мен. Ако познаваме мен, знаете и пътя към Отеца. А вие действително ме познавате, защото живяхте с мен и ме виждате сега. 1.8.0.3.8.1947.7 Но това учение беше твърде дълбоко за много апостоли, особено за Филип, който, разменил няколко думи с Натанаил, стана и каза: Учителю, покажи ни Отеца и всичко казано от теб ще стане ясно. 1.8.0.3.9.1947.8 И когато Филип каза това, Иисус отговори: Филип, толкова дълго бях сред вас, а ти досега не ме познаваш. Отново заявявам, виделият мен е видял Отеца. Как след това можеш да казваш: покажи ни Отеца? Нима не вярваш, че пребивавам в Отеца ми? Отецът пребивава в мен. Нима не ви учих, че думите, които ви казвам, не са мои, а на Отеца? Аз говоря от името на Отеца, а не от себе си. Намирам се в този свят, за да изпълня волята на Отеца, и аз направих това. Моят Отец пребивава в мен и действа чрез мен. Вярвайте ми, когато казвам, че пребивавам в Отеца, или просто ми вярвайте заради самия живот, преживян от мен, заради моя труд. 1.8.0.3.1.0.1948.1 Когато учителят се отстрани, за да пие вода, 11 се заловиха горещо да обсъждат тези учения, а Петър вече пристъпваше към продължително обращение, когато Исус се върна и ги помоли да заемат своите места. 4. Обещаният помощник. 1.8.0.4.1.1948.2 Продължавайки обучението, Исус каза: След като пристигна при Отеца, след като Той напълно одобри направеното от мен за вас на земята и след като придобие окончателно пълновластие в моите владения, аз ще кажа на своя Отец, оставяйки своите деца сами на земята, трябва да изпълня своето обещание и да им изпратя друг учител. И когато Отецът одобри това, аз ще излея духа на истината над цялата плът. Във вашите сърца вече пребивава духът на Отеца и когато настане този ден, вие ще ме имате със себе си така, както днес във вас е Отецът. Този нов дар е живият дух на истината. Отначало невярващите няма да започнат да се вслушват в ученията на този дух, но синовете на светлината ще го приемат с радост и с цялото си сърце. И когато този дух дойде при вас, вие ще го познаете, както познахте мен, и ще го приемете в своите сърца, и той ще остане с вас. И така вие виждате, че аз не се каня да ви оставя без помощ и водителство. Няма да ви изоставя в самота.
Днес мога да бъда с вас само лично. В бъдещите векове ще бъда с вас и с всички други хора, желаещи моето присъствие, където и да са те, и с всеки от вас едновременно. Нима не виждате, че е по-добре да си отида, че ви оставям в плътта, за да мога още по-добре и по-пълно да бъда с вас в духа. 1804-2-1948,3 Още няколко часа и светът повече няма да ме види, но... Вие както преди ще ме знаете в своите сърца, докато не изпратя при вас новия учител, духа на истината. Така както живях с вас, аз ще живея във вас, ще бъда едно с вашия личен опит в царството на духа. И когато стане това, вие ще знаете със сигурност, че пребивавам в Отеца и че докато вашият живот е скрит заедно с Отеца в мен, аз пребивавам също във вас. Аз обичам Отеца и удържах на дадената дума, вие ме обичате и ще удържите на дадената ми дума. Така както моят Отец ми даде от своя дух, така и за ще ви дам от своя дух. И този дух на истината, който аз ще ви посветя, ще ви води и утешава и в резултат ще ви доведе до всяка истина. 1804-3-1948,4 Казвам ви тези неща, докато съм още с вас, за да ви помогна по-добре да понесете изпитанията, на прага на които стоим. И когато настане този нов ден, във вас ще пребивават както синът, така и отецът. Тези дарове от небето извечно ще си сътрудничат един с друг така, както отецът и аз се трудихме на земята направо пред вашите. Очи като едно лице, сина човешки. И този духовен приятел ще ви. Напомни за всичко, на което ви учех аз. 1804-4-1948,5 За миг учителят замлъкна и когато Юда Алфеев се реши да зададе един от редките въпроси, с които той или неговият брат някога са се обръщали към Исус пред хора, Юда попита, «Учителю, ти винаги си живял сред нас като приятел, как ще те познаем, когато ти ще ни се явяваш само чрез този дух? Ако светът не те вижда, как ще можем да бъдем уверени в теб? Как ще ни се явиш?» 1804-5-1949,1 Иисус огледа всички, усмихна се и каза, «Малки мои деца, аз заминавам, връщам се при моя отец. Скоро вие вече няма да ме видите такъв, какъвто съм сега, от плът и кръв. Ще измине съвсем малко време и аз ще ви изпратя своя дух, който във всичко ще прилича на мен, с изключение на това материално тяло. Този нов учител е духът на истината, който ще живее в сърцето на всеки от вас и всички деца на светлината ще станат единни и ще бъдат привлечени един към друг. Именно така отецът и аз ще можем да живеем в духа на всеки от вас, както и в сърцата на всички други хора, които ни обичат и които въплащават тази любов, когато се обичат един други го, както сега аз обичам вас. 1804-6-1949,2 Юда Алфеев не разбра изцяло казаното от Исус, но схвана обещанието му да изпрати нов учител и по изражението на лицето на Андрей почувства, че е получил задоволителен отговор на своя въпрос. 5. Духът на истината 1805-1-1949,3 Новият помощник, когато учителят обеща да изпрати в сърцата на всички вярващи, да излее над цялата плът, е духът на истината. Този божествен дар не е буква или закон на истината, както не е призован да функционира и като форма или изражение на истината. Новият учител е убедеността в истината, осъзнаването и увереността в истинските значения на реалните духовни нива. И този нов учител е духът на живата и растяща истина, разширяващ се, разкриващ се и адаптиращ се към истината. 1805-2-1949,4 Божествената истина е жива, постигана от духа реалност. Истината съществува само на високите духовни нива на осъзнаване на божествеността и на осъзнатото общуване с Бога. Можеш да познаваш истината и можеш да преживяваш истината, можеш да чувстваш нарастването на истината в душата и можеш да се наслаждаваш на освобождаващото постижение на истината в разума, но истината е невъзможно да я затвориш във формули, кодекси, символи на вярата или интелектуални типове човешко поведение. Когато предлагате човешка формулировка за божествената истина, тя бързо загива. Посмъртното спасение на скуваната истина може в най-добрия случай да се излее само в особена форма на интелектуализирана, възвеличена мъдрост. Статичната истина е истина мъртва и само мъртвата истина може да се смята за теория. Живата истина е динамична и може да съществува в човешкия разум само като емпирична същност. 1805-3-1949,5 Разумността израства от материалното битие, озарено от присъствието на космическия разум. Мъдростта включва в себе си осмислени знания, издигнати на нови нива на значение и движение от присъствието на Вселенския дар, спомагателния дух на мъдростта. Истината е ценност,
присъща на духовната реалност и изпитвана само от дарени с дух същества, които функционират на свръхматериални нива на вселенското съзнание и които, постигайки истината, позволяват на нейния активиращ дух да живее и властва в техните души.